Слава да бъде на името Ти, триединни Боже, Отец и Святия Дух. Ние сме събрали в името и достоинството на нашия Господ и Спасител Исус Христос, Божия Син. Молиме Те, Отче Святи и Праведни, погледни на нас през кръвта на Твоя Син, през жертвата на Божият Агнец. И помилвай ни, каквото Ти съгрешихме, каквото сторихме неугодно пред лицето Ти, каквото изпълнихме и каквото не изпълнихме според Твоята воля. Защото сме немощни човеци и каквото и да се стараеме, ако не си ни дал сила отгоре, нищо не можем да сторим. Затова Те молиме, бъди милостив към нас, благослови нашите домове, благослови нашите родини, привличай ги към себе си. Ето, Господи, ние забелязахме, че откакто започнахме да се молим и за роднините ни, един след друг започнаха да се обаждат роднини на бащите ни, роднините на майките ни и идват и търсят помощ от Тебе. И затова ние Те молим и за тези наши родини, които са объркани, които са оплетени в света и в празни, фалшиви учения. Господи, намери ги, помогни им, свести ги да се опомнят, да се свестят и да се обърнат към своя небесен Отец, за да наследят вечен живот. Господи, трагедия е в България. Доснощи бехме при една жена. Люба, благослови я и помилвай я. Нищо не знае нашия народ. Ходят на църква, палят по една свещичка и не знаят. Господи, моля Те, мъдрост дай на Светия Синод и на свещениците, не само да си изпеят литургията, но да обясняват на хората, да обясняват кой е Исус Христос, кой е Спасител на човешкия род. Господи, благослови ги и помилвай ги, слава да бъде на името Ти. Молим Те, Душе Святи, да ръководиш това събрание. Имаме нужда от Твоите откровения. Виждаме колко често тук се дават откровения за това, че някои родителите им са ги проклели, някои са извършили окултни грехове. Продължавай да разкриваш, Господи, истината, за да може тези хора да дойдат до познаване на истината, да очистят себе си и домовете си и да наследят вечния живот. Помилвай ни, Исусе Христе, Сине Божий, и ни дай Твоята благодат за говорене, за слушане, за молитва, за разсъждение върху Божието Слово, защото знаем, че без Твоята благодат нищо не можем да сторим. А знаем, че законът беше даден от Моисей, или на Моисей, а благодата и истината дойдоха чрез Господ Исус Христос. И ние желаеме да сме в истината, да ходим в истината, за да бъдем свободни, защото истината ни освобождава. Слава да бъде на името Ти, триединни Боже, поклон на святото Ти име. Амин. Преди да пеем, има тук няколко неща, които... Да? Когато споменя за Светия Синод, чувам глас. Висшето богословие преминава в човекословие. Човекословие? Как съм това казал? Сестрата ми дава тук да прочетем едно откровение, което е дадено. Аз съм Алфа и Омега, началото и края. Славете името ми и вярвайте в този, който съм. Краят наближава. Аз искам да събера своите си, да ги спася и съхраня за вечен живот. Помнете ме или ми. Помогнете ми. Аз ви любя и страдам за вас. Аз страдам за всяка ваша грешка, допусната на земята. Ирония, кървави сълзи. Молете се през всяко време и ми търсете цялото си сърце с всичката си сила и цялата си душа. Аз съм щедър да ви помогна и с отворени обятия да ви
прегърна и утеша. Очаквам ви. По всяко време на денонощите, внимавайте прилягането си и ставането си, преизлизането си и връщането си вкъщи. Предавайте се пред всяко време в ръцете на своя Бог. Смири сърцето си и чукай на моята врата. Аз ще ти отворя вратата. Поискай помощта ми и аз ще ти разкрия своята милост. Поискай от мене помощта, от която се нуждаеш. Аз съм готов да ти помогна. Следвай поръченията на Господа Христа и върви праволинейно в пътя ми. Не се раздразнавайте от всяка дума. Не огорчавайте ближния си. Пади в принцип мир със съседа си и победи сърцето му за спасение на душата му. Да се страви към съседа да бъде спечелен и спасена душата. Аз съм Господ, който ти говоря. Не изобличавай ближния без да имаш доказана, без да има той доказана вина. В противен случай ти поемаш вината на своя гръб. Бъди благоразумен и мъдър и стой здраво на поста си като достоен бой на Бога. Перете дрехите си и дръжте обущата си чисти. Краят наближава. Аз съм пътя, истината и живота, който ви извежда от тъмнината и ви въвежда светлината. Светлината ще проблесне и ще се намериш в пътя на Христа. Исус ни подарява мир, любов на земята и спасение във вечността. Вечна слава на Христа, който даде живота си за нас. Слава и почит на Святата Тройца. Амин. Къде отиде сестра? Дай зад тебе. Къде в Библията се пише, че Исус сега, в момента Исус, рони кръва на Исус за нас? Пише, че си от дясно на Бога и ходатай се за нас. Е, не го. Аз ми го чета, вие разсъждавате. Коя е тази скритите? Ето. Сестро, изпитвай духовете. Изпитвай духовете, защото това са още рамки. Говорите едно към едно, не го уважавате, по-голямо си от мене, но питай Бога, Господи, това от тебе ли е? И кога, Господи? Това, което пишеш за съседа, е така. Живейте в мир със съседите. Обаче това от името на Бога е опасно. Опасно, ако говорим и от името на Бога. От името на Бога. И тогава се оказва лъже пророчество. Но това, което прочетахме, наистина нема нищо, което да е враждебно на Господ или да ни получава ни да бъдеме будни. Верно е. За всяко нещо, каквото и да е, отивайте при Бога, искайте и Той ще ви помага. И Той ще ви помогне за всяко нещо в живота, не само за духовните неща, за материалните неща. Примерно, не знаеш къде ти са очилата, моли се Господи, моли ти се, отвори ми очите и ще заведе точно там и ще намериш очилата. Дам го като пример. И Господ ще ти помогне. Не, че Той ще слезе от небето сега да ти помогне, Той праща ангела си, Той те ръководи, Святият Дух ти показва и така. Това, че трябва за всяко нещо да го търсим, е така. Това, че идва скоро, също е вярно, но това скоро е от Възнесението, докато дойде. То е скоро. Ще прочетем и още едно и затова вие разсъждавайте. Това пак ли е Божия любов? Да, Божията любов. Лести Кигъл от Шри-Ланка. В
пророчество, освободено по време национална конференция на Християнска църква Сион в Стара Загора. Откакто чух повече за България, започнах да отделям специално време да се моля за вашата страна и когато научих, че съм поканен да я посетя, аз се молих за правилното време, на което пристигаме и за посланието, което Бог има към българския народ. И Господ започна да ми открива много неща, за които да се моля за България. Когато летях към София половин час преди да се приземим, аз започнах да се моля на езици за България и ходатайствах за България. И Бог ми даде видение за тази страна. И от това видение видях територията на страната, покрита с суха земя, с зелени петанца от трева на съвсем редки места. Видях дървета, но всички те бяха превити на две. Реките бяха пресъхнали, земята беше напукана. Цареше отчаяние, огорчение, болка, гняв. Суша. Суша, причинена от горещи сухи ветрове, духали в последните времена за този народ. Но след това Божия дух започна да ми показва нещо много по-различно. Започна да вали дъжд, изобилен дъжд и цялата земя се наводни и напои от дъжда. И от този дъжд земята започна да се покрива с зеленина, трева изобилно навсякъде. По планините и в долините и в равнините. Реки се изпълниха с чиста, бистра вода. Дърветата започнаха да се изправят и клоните им да се покриват с зелени листа и в пълнота. Започнаха да принасят плод. Цъфнаха прекрасни цветя. Различни чудни растения покриха цялата земя. И храна в изобилие. И за хора, и за животни. И на мястото на дъгата и скръбта дойде радост и веселие в сърцата на хората. Преди това нямаше песен, но сега всички запяха нова песен. Господ! И след това започнаха да събират жетвата. Събираха с радост, танцувайки и играйки пред лицето на Господ. Младите мъже и жени бяха толкова силни и радостни, изпълнени с надежда, устреми видение. Обработваха земята с радост, строяха нови къщи и сгради. Всичко стана ново. И започнаха да бягат от тази земя. Депресията, мъката, отчаянието, кризата, инфлацията и на тяхно място започна да има благо успяването, успехът, жътвата с радост и веселие. И хора, които се занимавали или сега се занимават с други, заминали или сега заминават за други страни, защото не виждат за себе си бъдеще и надежда, България, когато чуят всичките Божии чудеса, които Бог върши в тяхната страна, ще започнат да се връщат отново в своята родина. И българите ще заобичат своя народ и своята страна. Ще се развълнуват и ще започнат да се грижат за тях. И те ще се съберат заедно и ще изградят тази нация. Това ще започне да се случва, това наистина ще се случи. Пастори, мъже и жени на Бога, брати и сестри, млади хора, съживлението идва. Не е нужно да бягате в други нации. България е благословена от Бога. Бог има бъдеще и надежда за тази нация. Бог ще възстанови и изгради България. Бог ще издигне и хора, които ще бъдат мисионери в други страни по света. Съживлението идва. Благословението Господно е тук. Святия Дух е дошъл. И видях как Господ раздаваше на всеки един човек по един сърп, за да събира жетвата. Сърпът е силата на Святия Дух и дарбите на Духа, оръжието на Бога. Всичко това ще се случи. Болете се. Панчо, дай. Стига. Стига. Не може едно след друго откровение, видение, което и аз стане, и аз не стане. Нема да стане това в България, докато българския народ не се покая. Нема да стане така, разберете. Уважавам го Кирил Попов и сега са дали три момиченца целите в Роза. А знаете ли какво става в Розовата долина?
Розите са цъхнали и никой не идва да ги обере. Така падат розите. А това е златото на България. Нема кой да ги бере. Роми ходат там и се обаждат там. Хората и казват, пратете хора, бе, розите падат. Загива всичко. Съживление. Как стане? Лежиме и чакаме съживление. Ма няма да стане. Трябва да се работи. Ето казвам, вчера бех при болна жена. Нищо не знае горката. Не знае, моли се на Бога, отиде в църква, запаля свещичка, нали. Моята съседка, много пъти съм го казвал, нейният мъж носеше на цветници и слагаше на вратата една клонка, върбова клонка. Това го има в Стария Завет, по време на шатро спомене, да се окичат къщите с върбови клонки. Така пише, с върбови клонки. На този същия ден Исус Христос е влезнал в Йерусалим. Нали? И жителите на Йерусалим са окичени къщи с върбови клонки, кършени са палмови клонки, слагали са където той минава. И аз ги мисля за вярващи хора. Тя ми казва, че всеки ден ходи в Света Петка, пали една свещичка за здраве на децата и за нея. Тая жена се разболе от рак и аз отивам и казвам. Ти виждаш на кой дереже си, има един, който може да те изцери. И това е Господ Исус Христос. И тя ме пита, кой е Той Господ Исус Христос? Абе, викам, къде живеете вие, бе? Къде живеете? Това какво е? Александър Невски какво е? И храм. Той е храм паметник. Къде пари свещи? В Света Петка. И коя е Света Петка? Еми не знам някаква светица. Пълно незнание. Не знае кой е Исус Христос и живее на нашия етаж, до мен. Мъжа е явно е добре, защо пали се? Еми за здраве. И защо сложихте тази клонка на вратата? За здраве. А защо е сложихте? Какъв е повода? Еми не знам. Това е българския народ. И ние чакаме този народ страхотно съживление. Сестро, съжалявам. Брат Кириле, моите уважения, ти ми пращаш от твоите Божия любов години наред. Много чудни неща има там. Няма да стане на този брат от Шри-Ланка. Няма да стане. Аз съм пътувал със самолет и ми казвам. Пътувам със самолет и чувствам мир. Когато пътувам над Португалия, Испания, Италия, Франция, Швейцария. И като идва самолета и мине границата на България, тук чувствам някакво нещо потиска България, някакъв демон. Някакво, не мога да ви обясня какво е. И като слизам на митницата, слизам вече. Оние хора там по другите мити, да, заповядайте, пардон, извинявайте и така нататък. Учтиви, внимателни, тия тук митничари се най-си, какво носиш, бе? Какво носиш? Не мога си представя това простотия. Носиш ли долари? Носиш ли това? Носа, викам, всичко носа. Откъде си влезнал? Еми, влезнал съм е от тука. Представя, аерогара се качих, еми тук не ти е ударено излизане. Еми, като не ми е ударено излизане, вие сте спали, когато аз съм излезнал. Вие разбирате какъв дух вилнее в България. Дух на неразбория, на бъркотия, на не знам какво. Аз го чувствам, още в самолета го чувствам. Некакъв похлопак има тук над България. Има национални грехове. И този народ трябва да се кае за своите национални грехове. Избити са маса хора. Ето сестрата там от Конгрешанската църква. Да се молим да не стават катастрофи по пътищата. Обаче Господ ми отговаря. Няма да спрат катастрофи, ще се увеличат. Защото никой не се кае. И се каят. И вие виждате какво става всеки ден. По 4-5 души загиват. Увеличават се. И ми се показа, нали, не че защищавам, нали, комунисти или антикомунисти, това мен не ме вълнува. Аз и проповядвам Евангелие. Но има, брат Христо го знае, има един паметник
на Саранския байер. Гроба се казва. Байера се казва гроба. Там са разстреляни партизани и комунисти. И аз сънувам, че точно там съм и виждам едни човеци в къси панталони с кафяви такива рубашки и чувам глас от небето. Няма да спрат катастрофите по шосетата, защото пролятата кръв в България вика за отмъщение. Вика за отмъщение. Ръка, която е проливала кръв и нейната кръв ще се проля. Какво значи това? Ще загине сина или внука или така нататък. Разберете ми, искам да има страхотно съживление в България. Ама това съживление не е такова, каквото си он си въобразя. Нали? Ще подскачаме, ще пееме, младите, ще се вилееме на вона и това е съживление. Това не е съживление. Това е отстъпление, запомнете ми. Пред Бога се стои със страх и трепет. Това се отнася и за мен. Защото сънувам през седмицата един сън, че разговарям с баща ми, но се държа много на ти с него. Много на ти. И от нашия дом излезаха може и 50 души. И като го видяха, всичко пада на колене до земята. Нападаха и го гледат. Явно това е баща ми е Бог. Така го разбирам, не е моя плъски баща. А аз съм на ти, с него си говорим и така и нещо му говорим, му обяснявам. И той казва, какво правеше ми носа картофи да нахрана хората. И защо с картофи, а не с хляб? Разбирате ли какво е картофи? На сестра беше откровение, това откровение, това са картофи, разберете. Разберете ме. Аз съм слушал 50 години много откровения за съживление в България. Ама много! По Бачо Киро, не знам къде, по тази конгрешанска, откровения, страшно съживление. Небесни вика такива нещо ще стело да стане нещо в небесата, страшно нещо и България с целия народ се покая. Айде, 50 години ги чакам българите да се покаем. Каят се, тук един, там един, ето вчера, отивам при тази жена, пълна от рак, нищо не знае женица. С Патрико ходихме двамата, не знае нищо. Кажете ми какво да правя, как да се моля. Ами поне Господи помилуй, извикай към Бог. Как да викам, нищичко не знае какво. И как ще дойде това съжаление? Какво трябва да направим? Тая нощ сънувах интересен сън. Искам и това да ви кажа, че това, което стана във Франция, аз го сънувах, че става в Кремиковци. Обаче, явно, то се отнасяло за Франция. Един камион помете маса народ, но след този камион идват още три. Още три по-големи и по-страшни. Камиони, които трепат народа. Явно ще има и втора и трета такава диверсия. Нека чуят и да обадат на французите да взимат мерки. Какво да кажем? Народа казва да би мирно седело, не би мирно чудо видело. Защо се подиграваха с Мохамед? Защо се подиграваха с Исус? Защо се подиграваха с Бог Отец? Защо? Защо се подиграват, като не знаят за какво става дума? Ще унижат, ще подиграят Бога и хората от целия свят ще станат атеисти като тях. Станахме ли ние атеисти, като се подиграват? Нема да станем. Никога няма да станем. Ще умрем християни. Аз за себе си говоря. Никога няма да стана атеист, защото аз знам, аз съм го видял и че. Аз съм говорил с Исус. Искам тук да ви кажа за това, което съживлението в православната църква. Сънувах сън една нощ, че влизам на Света Петка и от олтара изнасят една рамка, може би това е иконата на Света Петка, и я слагат в лявата страна, дето е вратата.
Излезал там Господ Исус Христос и му се вижда само главата над рамката и там е заграда. И той ми казва: изместиха ме! Изместиха ме! И аз отивам на другия ден и се оказва, че това е Петковна. На църква в Света Петка. Изнесоха иконата, разнасаха налево, надесно, обикараха с нея, говореха за живота на Света Петка, говореха и името на Исус Христос не се спомена. Чувате ли? Не се произнесе името на Исус Христос. И как искате този народ да се съживи? Той нищо не разбира. Той нищо не знае. Той отива там да пие от водичката, да си пали свещичката за здраве. За здраве. За здраве. И така, сънувах също, не мога да кажа какво означава това. Че държат двете си ръце две въжета и тия две въжета отиват в небето. И аз гледам нагоре, в сънищата това се дава лесно, може да го разбереш на времето. Сънувах сън, че тичам по Цар Борис улицата и ме преследва директора на 6 септември и на върха на билото на Витоша е Господ Исус Христос в бели дрехи, аз го виждам. И той казва на директора: престани да го преследваш, защото ако не престанеш, ще умреш. А директора се обърне: как ще стане тая работа? Сега, от тук да погледнеш на Витоша не мога да я видиш, обаче в съня го виждам. Нали, все едно е пред мен. Той не спря да ме преследва, а получи инфаркт и умре. Аз не съм го убил. Престани да го преследваш, защото ще умреш. Сега, сънувах сън, че държат тия две въжета и тия въжета отиват в небето, в много далече в небето. И там стои един мъж, който се казва Захария. Ако някой знае какво означава думата Захария, тя има тълкование, ама трябва да търся по речници. И той ми казва: помни, ще бъдеш поканен още един път. Ще бъдеш поканен още един път. Некои от вас знаят, че аз съм ходил до небето и съм се върнал. Ама не каза, че ще бъдеш призован, а поканен. Значи ще отидеш и се върнеш. А за поканата си сетих, че преди много години, когато обикалях църквите и ми се показваше коя църква, каква армия е, че всичките църкви са от една армия. Така методистите и конгрешаните са зенитна артилерия. 50-те са танкисти. Православните са пехота. Адвентистите са полиция. Или милиция, пазители на закон. И тогава, като ходех един пари, ми се показваше винаги, когато отивам в тая църква, на вратата стои един взвод и пази полицай в адвентите. Отивам в методистката и ми се казва: това са зенитна артилерия. И така нататък. И тогава, като обиколих, нали, срещам на площад Пирдоп един военен и той ми казва: имаш покана да присъстваш на великото тържество, което ще стане в Вселената. Но трябва да се облечеш, да си избереш униформа и да се облечеш като войник. Коя униформа ти харесва? И аз казвам: танкистите – не, полицай – не, зенитна артилерия – не, пехота – не. Ами не ми харесва ни една униформа. И тогава той ми казва: на великото тържество ще присъстват само войници,
облечени в чисто бяла униформа. И аз му казвам, няма такива войници. Няма такива войници, а той ми казва. Има, има. Има. И след това се случи нещо с мене, с един човек, висех там, Господ ме задържа на последната спирка, тогава трамвая въртеше на Подуйската гара, тройката, и видях, че един човек се върти там налево, надесно, с един голям вързоп, и един човек му каза, за къде си? За площад Пирдоп. Хвани от другата страна. И тръгнаха. И той човек му обяснява, абе, не е тежко, викам, а не е такова, много е обемно, няма как да го нося, чакам някой познат да видя, да ми помогне. Минават хора, никой познат не вижда. Абе, няма проблем, ще занесеме това. Купя на сина ми, вика, че се оволи след някой ден и за награда съм му купил един радиошкаф. Ние сме от Ябланица и сме от малцинството и знаете, че ние сме по музиката и като дойде да го зарадвам. Няма проблем. И аз вървам натам, защото натам живея. И ги чувам неволно, им чувам разно. Минава, той вика, оставиха багажа, там беше Арогара, това Пирдоп. И човек, айде, довиждане, чао, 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 много ти благодаря, Господа те благослови. Абе, нищо не съм направил. И през нощта, сънувам пак същия офицер, идва и казва, ти нали казваш, че няма войници с бели униформи? И викам, да, а виж го той. Облечен в бяла моряшка униформа. Върви по тротоара. В бяла моряшка униформа. Ела да видиш. И там, на самата сграда, на тогава имаше там една сграда на времето на площад Пирдоп, едно табло. И на таблото снимка на този човек в бяла моряшка униформа. Видя ли, че има войници, облечени в бели дрехи? Това беше съня. Какво пише в Откровение? А. Белият висон на църквата са праведните дела на светите. Праведните дела, а по всички евангелски църкви няма нужда от дела. Радвайте се, пляскайте, скачайте, няма нужда от дела. Праведните дела на светиите. Какво е направил той? Помогнал е на един сиромак да му пренесе багажа. Това, обаче Господ знае, че той човек не е направил само това. Той е направил много на други човеци и помага. Какво трябва да правим? И това трябва да правим. Кои са моряците? Моряците служат на корабите. Какво представляват корабите? Църквите! Църквите са в този свят. Този свят е море, океан. Който не знае да плува, се дави. А християните трябва да се научат да плуват. Първата работа на моряците е да ги научат да плуват. Не може да станеш моряк и да не може да плуваш. Срам и резил, нали? Трябва да се научиш да плуваш. Как ще плуваме? Ами като внимаваме на живота си, отбягваме всичко това, което е от този свят и от морето и се стараеме да служиме там при една много добра дисциплина. При моряците има страхотна дисциплина. Не може кой какво си иска да прави, защото кораба ще потъпне. Всеки си има задължение. И така, сега ми се казва, помни. Помни, ще има още една покана. За теб пак ще бъдеш поканен. Къде ще бъда поканен, не знам. Но, какво да помни? Библията казва, помни Исуса Христа от Давидовото коляно. Помнете го, Него! Защото ще дойдат много учители, които ще напълнат света с
пагубни ереси и ще искат Исус да бъде изместен, както това видях в църквата Света Петка. Изместиха ме. Изместиха ме. И ще се говори за съживление, за велики работи, за чудеса, за възкресения. Сега, той, който идва тук, Георги, от Долна баня, ми се обади Данчо от Швеция, а той трябвало да ми се обади, но не е успял. Където каза, че възкресявал мъртви, че не знам какво правил. Помните ли, което тук застава? Така. Ами той горки е болен от рак. И той е дошъл тук да се помолим за него, а вместо да каже, абе болен съм, дайте да се помолим, той изговори един куп велики работи. Велики! И вие му повярвахте. Антуанета го гледаше и така. Е, така го гледаш. Нали му повярвах, че възкресява мъртв. И що не каза? Абе помоли се за мене, бе. Аз му казах. А той? Нищо. Много е зле момчец. Той е болен от рак. И е дошъл да се помоли за него за изцерение. А вместо това съживление, изцеряваме, възкресяваме мъртви. Кои мъртви сте възкресили? Това момче, краси може да го знаете, проповядва в Долна баня. Георги се казва. Не знам дали го знаеш. То на Бачо Киро е ходил. Там проповядва на ромите, може би латин го познава. И така, дигаме голема гюрантия и какво става? Сега искам да ви кажа, че бех на село една седмица, тишина, страхотна тишина. Тук е там, като говори някой, не го чува. А там съм на 200 метра, си седа в двора, и на 200 метра на една къща майсторите си говорят и аз ги чувам какво си говорят. Разбирате ли какво е тишината? А тук е вадите и турбите, нещо друго. Тишина. Чува се. Тук ако ми звъни GSM-а, съм в тая стая или в другата, не чувам. Но там го чувам от един край на къща, горе в къщата се звъни. Някой звъни. Затова ви моля, тишината лекува, гюрантията разболява. Хората признават вече, че 70% от младежите на Европа са с увреден слух. 70% и това са от рок-концерта. Говорете на вашите деца, внуци, нямате работа на тия рок-концерти. Сега, трябва да пееме, нали? Така ли е реда вече? Да. Трябва да попееме, мол. Сега, здравки, съжалявам. Искам да има съживление, но ако то народ не се покая, нищо няма да стане. Разберете го, това от тия конференции не е съживление. Това са конференции за насърчение. Може да повярва един, двама, пет души на тази конференция. Но това, което се говори за съживлението в Англия, в Уелс, в други места, знаете ли какво е било съживление? Хората си ходят по улиците и изведнъж падат на земята, дигат ръце нагоре, колени, Господи, голем грешник съм, Господи, смили се за мен. Това е съживление. Разбирате ли? Тази дума съживление, срещано ли се в Библията? Моля? В Библията, някъде. Стани ти, който спиш, събуди се, такъв смисъл. Нали? Вие, които бехте мъртви в греховете, Исус ви оживи, съживи. Мъртвите в греховете трябва да бъдат съживени. Не да пляскаме и да подскачаме, а мъртвите в греховете да се опомнят и да кажат, леле какъв грешник съм, олеле какъв престъпник съм, олеле какъв грешник съм. Може би това, което сънувах, че баща ми, значи в нашия двор там дойдоха около 20-30 души и всички паднаха по очите си и му се поклониха, това е съживление.
да се поклониш на Бога и да кажеш, между тях беше аз, само нея забелязах, Добринка Караколева, на бившата жена на Том. И тя падна там и се поклони. Това е. Може би тя ще се опомни, ще се съживи, защото я сънува, че и този мъж не й харесва, трети мъж е тръгнала да търси, майка е сменила трима мъже и то става по наследство. Дано да се опомни и да се свести. Не може да се върне при мъжа си. Това е мерзост пред Бога. Нали? Така пише. Ако некоя жена напусне мъжа си и се ожени за друг, и друга я напусти, тя не може да се върне при първия си мъж. Не мърсете земята, казва Господ. Не мърсете земята. Добре, къде се това? Ето. Кажете сега вие една песен. Може би втория камион е минал, защото с нощта има опит за преврат в Турция и също има много загинали и ранени. Значи втория камион според... Може би, аз не знам, е имал опит за преврат и има много избити в Турция. И това е втория камион, но аз видях три камиона. Един след друг. По целия свят, вие виждате ли какво идва? Идва това, което пише Господ, това, което казва. Много ще стане толкова страшно, че хората няма да могат да издържат. И ако Господ не съкрати дните, няма да може да се спаси нито една плът. Това ще стане. А не, че цъкнем сега. Ние сега станаме всички християни, ставаме милионери. Е това искат, нали, нашите братя там, от ново поколение. Добре, нека станат милионери, ама аз не знам как ще стана милионер. Аз как ще стана милионер, като сада една градина там с 5 метра и вчера е панала градушка и е помела всичко. Вчера е панала градушка в долу към Арци. Не знам, в него ще го имам. Ще му бре такъв силен порък дъжи. И аз нещо да ме накара Господ да опази от градушки и няма сега. Еми ето, моли ми се, аз не се сетих вчера, те казаха, че има тук-там градушки. Е, викам, точно по Хамарци няма да има, а то точно по Хамарци има. Как ще станеме милионери? Кажете ми. За да станеш в България милионер, трябва да си крадец. Трябва да си крадец, как с честен труд ще станеш милионер. Ели от тотото, айде, един. На 1 милион може да познае там шестицата и да стане милионер. Сега не чух песента. 219. Чакай, 219. 219. Един бе, казвам и тишина. Не мога да чуя, когато се... 217. 17, 200. Има ли я тук, брат? Как се казва? Аз знам кого се повярва.
съм уверен, че Той е силен. Пазим, що съм обратил до последни славен ден. Не знам кога ще срещна аз Христа, но Веста 29. Свят да съм желая. Ние сме блажени, защото знаеме в кого сме повярвали. Обаче народът ни е в тъмнина и не знае. Той не знае къде върви, на кого вярва. Вярва на Ванга, вярва на Дълб, вярва на лъжи учители, вярва на лъжи пророци, защото не вярва в Той, в когото ние знаем, в кого сме повярвали. Така, свят да съм желая. Yeah.
242. Да. Кой го каза? Аз. Ами. Защото аз мислех да го кажа. Значи сме ли тук. Закъсахме с обясненията и откровенията. Искам да ви обесърчавам за тия съживления, но трябва да се молиме повече и да работиме за този народ, да казваме на тия около нас, да може да дойде и такава духовна просвета. Сега нека да ви чуе Енчо Тодоров. Закъсали са за пари, не могат да издават братска любов, хората не пращат, но то си има причина. То си има някаква причина. А то е списание за духовна просвета. Да се просвещава българския народ. Но ако в тази духовна просвета има отклонения, Бог спира парите. Защото има опасност някои хора вместо да бъдат просветени, да бъдат заблудени. И тогава се получава списание за духовна заблуда. Когато се проповядват криви работи, за духовна заблуда. Да не бъде това с братска любов, нека брат Енчо Тодоров да се погледа, да види къде греши и аз мога да му кажа три неща, които ние сме забелязали и той да ме чуе. Първото за братята на Христос. Не ги е родила майката на Исус. Първата лъжа, която се проповяда по евангелските амони и в братска любов, и в Зорница, че Яков, Йосиф, Симон и Юда ги е родила Света Богородица. Лъжа. Втората лъжа, че най-великото щастие е секса. Това го пише братска любов. Цитират Максим Горки и Лев Толстой. И двамата казват и пишат, че най-великото благо е секса. И още един
лъже учител и това е Фройд, който също говори, че това е най-главното щастие на човека. Това ли е най-главното щастие? Ние пяхме кое е най-големото щастие. Да намериме нашия Господ и Спасител. Ние сме благословени и щастливи, защото сме намерили истината. Народа живее в мрак и тъмнина. Мрак и тъмнина. И още една лъжа за момичето от Еквадор. Една проститутка, умира, Исус се завежда на небето. Точно на небето ще иде проститутки. Да не си въобразяват въобще проститутки, да оп, Господ ги взима и право на небето. И оттам и показал ада, и там в ада били католици, пастири, не знам какви и други. Обаче не е видяла в ада нито Ленин, нито Сталин, нито партийните секретари. Не е видяла нито богохулниците, видяла е и този папа Йоан II, не е видяла Акджата, нали? И това е, че го пише в братска любов. И нормално е сега Господ да си стисне ръката и да няма средства. Така че, нека брат Енчо да ми чуе, да му кажат, да се покае за тия неща и да почне да пише нещата и той също. Велико съживление на Родопите. От кога се говори за това съживление в Родопите? И аз ви казвам, брат Димчо, коди по Родопите и ги пита там, мюсулмани, българо-мохамедани, какво ще направите, ако аз дойде тук и ви проповядвам Исус Христос? И ще те убие, ви, какво ще направите? Това ще направите. Защо? Защо така пише в Корана? Ако някой дойде и ти проповядва друга религия, да не го пожали окото ти, пръв ти трябва да го убиеш. Ама то не е само в Корана, то го пише и в Стария Завет. Той го е вземал Мохамед от Стария Завет. Ако дойде някой ти проповядва друго учение, да го не пожали окото. Това е положението, големото съживление. Как ще стане? Ще стане, ако Бог подейства чудеса и знамения с изцерение, както каза той брат Георги, с възкресение. Но той каза, ние възкресяваме мъртви. Ела, брат Георги, да видим и кого си възкресил. Вие възкресявате. Исус Христос казва, ако с Божия дух бесове изгонвам, той не казва, ако аз бесове изгонвам, ако с Божия дух бесове изгонвам, а брат Георги, аз върша това. Ама какво ще направиш ти вече? Ти само може да изговориш думи. И така, Колосяните 2 глава. Затова желая да знаете в каква голяма борба съм заради вас и заради онези, които са в Лаодикия и заради онези, които не са ме виждали лично, за да се утешат сърцата им, изплутени в любов, да придобият и пълно богатство, съвършено, в пълно богатство, съвършеното разбиране, да познаят Божията и на Отца тайна, т.е. Христа, в когото са скрити всичките съкровища на премъдростта и на знание. Това ви казвам, за да не ви измами някой с примамливи думи. Защото ако и да не съм с вас, телом пак духом са с вас. И се радвам, като гледам порядъчността ви и постоянството на вашата вяра в Христа. И тъй както сте приели Христа Исуса Господа, така и живеете в Него, коренени, назидавани в Него, утвърждавани във вярата си, както бяхте научени и изобилстващи в нея с благодарност. Внимавайте да не ви заплени някой с философията си, с празната си измама по човешкото предание, по първоначалните учения на света, а не по Христа. Защото в Него обитава телесно всичката пълнота на Божеството и ние имаме пълнота в Него,
който е глава на всяко началство и власт. В него бяхте и образани с образване не от ръка, извършено, а с образването, което е от Христа, като съблякохте плътското тяло. Погребани с Него в кръщението, в което бяхте и възкресени с Него чрез вяра в действието на Бога, който го възкреси от мъртвите. И вас, които бяхте мъртви чрез прегрешенията си и необразеното си плътско естество, вас съживи с Него, като прости всичките ви престъпления и като заличи противния ни в постановленията му закон, който ни беше враждебен, махна го и го прикова на кръста. И като обезоръжи началства и власти и изложи ги на явен показ, възтържествувайки на тях чрез кръста. И тъй, никой да не ви осъжда за това, което ядете или което пиете, или за нещо относно някой празник, или новолуни, или събота, които са сянка на това, което ще дойде, а същността е Христова. Никой да не ви отнема наградата с измама, чрез престорено смирение и поклонение на ангели, като се вдълбява в неща, които не е видял, а напразно се надува с плътския си ум, а не държи главата Христа, от когото цялото тяло, поддържано и свързано чрез ставите и жилите си, расте с нарастване, дадено от Бога. Ако сте умрели с Христа относно първоначалните учения на света, то защо пак ще живеете в света, се подчинявате на постановления като не се докосвай, не вкусвай, не пипай, които всички се развалят от потребление по човешките заповеди и учения. Тези постановления наистина изглеждат мъдри в своеволното богослужение и престорено смирение и нещадене на тялото, но не струват нищо борбата против угаждането на тялото. Амин. Така, може да седнете малко по-различно в православния текст, но все пак горе-долу е също. Апостол Павел продължава, казахме както в Ефесяните, така и тук, в Колосяните и в Филипяните, да предупреждава християните за опасността от лъжи учители и лъжи пророци, които идват и проповядват човешки заповеди и постановления. Това прави, това прави, тогава по това време е било модерно да се проповядват, да се обрязват християните, за да може да бъдат спасени. Сега е модерно християните да дават десятък, за да бъдат спасени. Или нещо подобно. Или пък да се кланят на някакви мощи, или да се кланят да ходят на Атон, да ходят некъде на друго место, за да се освещават на Рилския манастир. Не, че това е вредно. Полезно е. Но обади се една сестра, да се молим и за нейния син Яни, който е закъсал, явно е натварен с някакъв нечист дух, и те са ходили по Рилския манастир, по манастирите из България, в Атон са ходили при тия старци, които ги величаят у небесата. Ходили са там те да се молят за него. Никакъв резултат. Оттам са заминали за Русия и са тръгнали там по техните, нали, как се казваха, лаври. Никакъв резултат. Накрая
са започнали да търсят помощ от психиатрите и Яни, 17 годишен ли беше, 20 ли, забрай, 20 май, казал, абе майко, стига сте ме разбеждали насам натам. Проблема е духовен. Проблема е духовен. Проблема е духовен, трябва да се покаят от всякакви окултни грехове и те обещаха, че може би ще се наложи да дойдат на нашето събрание да се молим за Яни, а ние сега ще се молим за него. Виждате, че това са неща, които имат вид на благочестие. От Атон идват такива книги дебели и хората се обличат и четат, а вътре не знаят това верно ли, не, какво е, откъде идва. Ало, така е станало, па там са навали един умрел, па разкопали, па то намерили кости, па не знам. Какво това те ползва, бе, братко? Какво те ползва това, което си занемарил и си оставил Евангелие? Оставят си Евангелие и търчиш да се впечатляваш от неща, които, ето, има една несвятите свети, руска, прочетете, ако имате време. Ами виждаме, там дойде един хитрец от един такъв представи се, че е завършил финанси, назначиха го главен четводител, той обра един манастир и избега в други. Другия манастир и там ги обра и избега в Германия. Това е, са документирани нещо. Е тия хора в този манастир, нали, беха святи, нали, Бог ги ръководише. Как не можаха да разберат, че този човек е мошенник, а той обра манастира и избега. И на една конференция отиват те в Германия и го гледат същия мошенник. Той пас четоводител на немски манастир. На немски манастир. И обикаля света и обира манастири. И по тия манастири, в същото време, в тия книги се пише, че там има старци, които Бог ги ръководи, които Святия Дух им говори, или не им каза, че той е мошенник, бе, той обрал манастира. А това... И тичайте тук, тичайте там. Плавен и той отива в Атон, не знам, не ни разказа какво е видел в Атон, обаче каза, цените манастира са баснословни. Цените са страшни, защото там отиват от целия свят хора, нали, на поклонение. Е, такива ли трябва да бъдат цените? На християните собственици. Цените да са баснословни. Само такива лидери, милионери да могат да отидат да преспат в Атон. Ами сиромасите как да отидат? Тия, които нямат пари. Обаче всеки, който отидел на Атон, почва да му върви. Или става министър, или става директор, или става някакъв големин. Щом отиде и преспи в Атон. Така говорят. Ама дали е така, не знам. Понеже мнозина, за които съм ви често говорил, постъпват като врагове на кръста Христов. Те ви предлагат да правите това, да правите това, да ядете това, да не ядете това, за да може да се спасите. А забравят за Христовия кръст, на който беше изработено нашето спасение и нашата прошка на греховете. Забравяме ли кръста? Без кръст няма корона. Без кръста не може да влеземе в небето. Разберете го това. Никакво друго такова красиво, хубаво учение, което да ни е много интересно за нас. Така, за да се утвърдат сърцата ви сплотени в любов, да придобият в пълно богатство съвършеното разбиране, да познават Божията тайна, т.е. да познават Господ Исус Христос, в когото са скрити всички съкровища на премъдростта и на знанието. От когото и вие в Христа Исуса, който стана за нас премъдрост от Бога и правда и освещение и изкупление. От Него имаме освещение,
изкупление, спасение, получаване на правдата и той е наречен Божията премъдрост, което на гръцки означава София. Нашия град е наречен на името на Бога, на Божията премъдрост, София. Само че тук, нали, софианци казват София, българите, но долно към Арци старите хора казват София. Отивам на София. Отивам на София. Правилното е ударението е да е вид. Божията премъдрост. И нашите премъдри управници направиха един идол в центъра на София и го написаха премъдрост. Това ли е премъдростта? Тая ли там, разголена? Ама там са събрани от много богини. Бе, какви богини? Няма никакви богини. Това са лъжи. Това са лъжи. Всички тия богини са лъжи. И Нике, и Венера, и Афродита са измислици и лъжи. Няма никакви богини. И това е една лъжа в центъра на София. Бухала, Нике победителката, нали? Божията премъдрост. Това ли е Божията премъдрост? И нека да знаят бившите там служители от СДС, че точно той е паметник ги събори, защото народа разбра, че са фалшиви. Вместо да говорят за Господ Исус Христос и за Божията премъдрост, те ни предлагат една езическа премъдрост. Ето ги тия фалшиви учители и тия врагове на Христовия кръст. Врагове на Христовия кръст са тия, които построиха този буклук в центъра на София. Те са врагове на Господ Исус Христос. Защото отклоняват и мен, и вас се опитват да отклонят и са отклонили много хора и затова ще горят в ада, ако не се покаят. Ако не се покаят, така, по-надолу. Това ви казвам да не ви измами някой с примамливи думи. Защото ако и да не съм с вас телом, пак духом съм с вас, като гледам порядъчността ви и постоянството на вашата вяра в Христа. Затова апостол Павел пише до Колосяните, че е с тях, въпреки че има опасност от лъже учители. И тъй, както сте приели Христа Исуса Господа, така и живейте в Него, коренени и назидавани в Него, утвърждавани в вярата си, като бяхте научени и изобилващи в нея с благодарност. И отново ни предупреждава, а в Коринтяните пише, защото чрез Него се обогатихте във всичко, във всяко слово и във всяко познание. Ние идваме чрез Господ Исус Христос и чрез Неговото Слово. Внимавайте да не ви заплени някой с философията си, с празната си измама по човешкото предание, по първоначалните учения на света, а не по Христа. Никой да не ви прелъстява с празни думи, защото заради всичко това дохожда гнева Божий върху синовете на неверието и тъй не ставайте техни съучастници. Хората, които ще дойдат да ви проповядват да се отклоните от Христа, са неверници. Те са фалшиви. Те се представят за християни. Обаче Божия гняв идва върху тях. И за да не ставам и да не дойде Божия гняв върху нас, не ставайте техни съучастници. Когато дойдат и ви проповядват нещо по-различно. Ето по телевизията сестра ми казва, някой говорил там, се представил, или по радиото беше, при това Волгин, и почнал да рекламира
Петър Дънов. Всичко, което се пише за Петър Дънов, в момента вика по писания, по книги е лъжа. Той е истински светия и така нататък. И двама монаси от Сливен написаха една книга, в която изобличават Дънов и той е сега от телевизията ги прави, че те са лъжци. И в съдния ден той е мошеник от телевизията, ще дойде Божия гняв върху главата му и ще се чуди откъде му е дошло. Ще се чуди откъде му е дошло. Той е голяма работа, той е мъдрец Петър, но той знае, че има прераждане. Ми прераждайте се, бе. Ама не дейте да лъжите българския народ. Защото Божия гняв е върху вас и върху това Волгин, който го е послал да говори по радио. Божия гняв е и върху него. Божия гняв е върху цялата българска телевизия. Нема да кажат нещо, което е истината, ще ни предлагат такива фалшиви учители, ще ни предлагат наредби за ястия. Знаете кога какво се яде, това се знае. Наредби за ястия, които не ги ползваха тия, които ги прилагаха. Нищо не ги ползва. А за тия ястия ще чуем и накрая. Пазете се да не ви заплени некои с многото си красиви думи, с голямата си философия. С празната измама. Защото в Него, в Исус Христос обитава цялата пълнота на Божеството. Той е образ на невидима Бог. В Него обитава цялата пълнота на Бог Отец. В Господ Исус Христос. И вие имате пълнотата в Него, който е глава на всяко началство и власт. В Него бяхте и образани, но не с ръка. А образването, което е от Христа, като събляхте плътското тяло и погребани с Него в кръщението, възкръхнахте за обновен живот. А дали е така? Дали и водиме обновен живот или все още се лютаме на сабната, водени по измамни страсти, по лъжите на този свят, за богатства и за други неща? И към евреите апостол Павел пише: не се обличайте в разни чужди учения, не се обличайте, моля ви се. Защото знам, че много от вас се обличат. Моята сестра се облича сега, разглеждам масоните. Абе, не се обличай, те са пълни с лъживе. Те няма да ти кажат истина. Никола Николов какво казал? Не се обличайте по тия учения. Защото добре е с благодат да се укрепява сърцето. С благодат да се укрепява, а не с разни учения фалшиви. И чрез кръщението си съблича стария човек и новия човек започва да живее обновен живот. И вие, които бяхте мъртви, колосяните, чрез прегрешенията си и необразеното си плъско естество, вас съживи с Него, като прости всичките ви престъплени и като заличи противния ви в постановленията закон, който ни беше враждебни, махна го и го прикова на кръста. И го прикова на кръста. Кой е този закон? Това е закона на постановленията, които не могат да направят човека свят. Вие знаете, в Стария Завет имаше постановления, които, когато един човек неволно съгреши, трябва да му се пренесе такава и такава жертва, да бъде поносен с кръвта, нали, и той да му бъде простен, той е грах. Ама ако умишлено съгрешава, няма милост. Умишленото съгрешаване, закона изисква смърт. Смърт! Душа, която греши, ще умре. А този закон не е докарал никой човек до святост.
Той е закон на постановленията. Това не яш, това не пи, не е докарал. Защото всяка година се коли, жертва се пренася за самия свещеник. Първо той е грешник и този свещеник трябва да се освети чрез тая жертва, да му се простат греховете. И този грешен свещеник след това пък се освещава чрез жертвата, за да пренася жертви за грешния народ. И това без край. И не се получава освещаване. Докато Христос на кръста веднъж завинаги умра за греховете ни и Неговата кръв ни очиства и ни освещава от всекакъв грех. И както пише той за Колосяните, отнася се и за нас. И за нас се отнася, че точно там ние бехме очистени от греховете и ни беха простени всички престъпления. Там, на Голгота на кръста, беше изработено нашето спасение. Кога? Когато бикнахме към Бога, когато се ужасихме, като погледнахме колко сме грешни и като извикахме към Него, Той ни помилва. И всеки един от нас може да стане и да каже, че е изживял това помилване, че му е даден белек или видение или откровение, че са му простени всичките грехове и назад той не трябва да се връща. Той не трябва да се връща назад. Така, и стигнахме до и като обезоръжи началства и власти, изложи ги на явен показ, възтържествувайте на тях чрез кръста. Това е малко трудно за обяснение, където много хора се спъват. Затова е казано, като се възкачи на височината, плани плен и даде дарове на човеците според мярката на дара Христос. Когато Исус победи на кръста и възкръсна и отиде на небето, Той обеща на църквата, че ще ни изпрати какво? Святия Дух. И дарбите на Святия Дух. А Той не може да ни даде тия дарби, преди да бъдат победени властите и силите, които тържествуваха на този свят поради греха на Адам и поради нашите грехове. Те тържествуваха, но Той ги обезоръжи. Сатана тържествуваше, когато Исус умираше на кръста и си мислеше, ето край, аз станах пълен господар. Обаче се измами. Христос възкръсна. И му се даде всяка власт на небето и земята. И подчини всички в земните, подземни и небесни места са покорени на Него. И Той каза, и ще помоля от Отца и ще ми изпрата Святия Дух, който ще бъде с вас до свършика на света. И аз ще бъда с вас до свършика на света. Света не е свършил. И Господ е с нас. Не се плашете, Господ е с вас, Господ е с нас. Тя Цветелина ми се обажда, ще пътува за Турция. Страх ме, какво става в Турция? Леле, да отивам. Абе, Господ е с вас, бе, не бойте се, бе. Ами ако падне самолета, няма да падне. Заради тебе Господ няма да допусне да падне самолет. Ако ти не пътуваш, може да падне. Ма вярвайте го, ето аз съм с вас до свършика на века. И тъй, никой да не ви осъжда за това, което ядете или което пиете или за нещо относно някой празник или новолуди или събот. Ето, или събот, които са сянка на онова, което ще дойде, а същността е Христова. А същността е Христова, гръцки тялото е Христова. И църквата е Христова. Така...
И никой да не ви отнема наградата с измама, чрез престорено смирение и поклонение на ангели, като се вдълбява в неща, които не е видял, а напразно се надува с плътския си ум, а не търси главата Христа. И така. Кой се надува с плътския си ум и поклонение на ангели? Сатана казва, само че не си спомням, беше в Коринтелите ли, ако Сатана се преобразява на светъл ангел, чудно ли е, че неговите служители могат да се преобразяват в проповедници на правда? Чудно ли е? Ми те ще се правят на християни, те ще се правят на праведници, те ще се правят на свети и на светци. Обаче в действителност са слуги на Сатаната, ако ви отклоняват от главата Христос. Ако ви отклоняват от Христос, които и да са, каквито и да са. Наредби за ястие, наредби за пиене, да, и така нататък. Какво става с тия наредби? Става така, че народът се научава на лицемерие. И Исус каза на фарисеите и на еврейския народ: лицемери, добре е пророкувал за вас пророк Исаия, като е казал: той народ се приближава до мене с устата си и ме почита с устните си, а сърцето му стои далеч от мене. Ала напразно ме почита, проповядвайки учения, заповеди човешки. Заповеди човешки. Кои са тия заповеди човешки? Повтарям го, тоя много пъти съм го казвал, един ден на Виктор Вирчев, баба му, Мара Вирчева, ме погледна така оплашено и казва: брат Петре, нещо стана. Много съм оплашена, защо бе, Страмара? Еми, молех се, вика, и казвам: Господи, благодаря ти, че ние не сме като православните и като католиците, не се кланяме на немите идоли, на иконите и на статуите, а вярваме в живия Бог. И както се молих, изведнъж чух властен, сърдит глас: идолопоклонници! И там: Господи, ние не имаме икони, какви идолопоклонници? Вашите устави, църковни устави и вашите лъжливи доктрини са вашите идоли, на които се кланят. И тя ме пита: какво? Еми, какво? Устава, какво казва устав на църквата? Кой го съчини? Човеци. Съобразиха ли си с това слово? Служиха ли Исус Христос на първо място? Ели в устава изобщо Исус Христос го няма. Исус Христос го няма в устава на църквата. И какво става устава? Идол. И още нещо. Какво каза Исус на фарисеите? Слушайте и разбирайте. Това, което влиза в устата на човека, не осквернява човек. Не осквернява, минава през стомаха и се изхвърля навън. А това, което излиза от устата, то осквернява човека, защото от устата, от сърцето човешки и от устата на човека се излизат завист, злоба, клевета, зли помисли и така нататък, изброява ги, и всичко това осквернява човек. Съблазни, вражди, омраза, всичко това осквернява човек. А това, което ние ядеме, не ни осквернява. Не осквернява човека. Затова не се подчинявайте на тия постановления, които идват и ви казват: не се докосвай, не вкусвай, не пипай.
които всички се развалиха от употребени по човешките заповеди и учения. Това са наредби, най-различни наредби за, как се казва тия, за отслабване, за... има една книга на... Али аз съм ходил при нея, Лидия Ковачева, за лекуване чрез билки и гладуване, обаче Христос го няма там. Исус Христос го няма. Ще гладуваш, ще правиш това, онова и ще оздравееш. И аз гладувах 14 дена. Наистина, понякога ние се задърстваме, телата ни се задърстват, но без Господ Исус Христос нищо няма да се получи от всичките тия постановления. И по-надолу казва апостола, те изглеждат мъдри в очите на хората и на престореното смирение в нещадене на тялото, но не струват нищо борбата против угаждането на тялото. В борбата, защото, ще ви кажа защо, нали, има хора, които се оплакват, че ги атакуват сексуални демони и не могат да спят нощно време. И църквата им предлага пост, пост и молитва. И те казват, докато съм в пост, нямам проблем. Като свърша поста, атаките почват. Или да речем и други атаки, някакви психични, такива шизофренни или някакви... Докато е в пост, няма проблеми. Свърши поста и какво от това употребление, какво трябва да се прави? Какво трябва да се прави при такива случаи? Моя съвет е понеделник на църква, вторник на църква, сряда на църква, четвъртък, петък, неделя на църква. Общението в Христа Исуса ви очиства от всеки грех. Очиства ви! Обаче с пълна сериозност да се ходи. Освен това, изповядване на греховете. Ако ви атакуват сексуални грехове, извършили сте сексуални престъпления и вие трябва да ги изповядате, за да се позасрамите малко и тогава Господ ще ви помогне. Ако имате нещо върху прочетеното слово, питайте, може ми да е добре да си изкажете мнението по тия въпроси. Значи Панчо не е много съгласен с нас, защото той предлага, всички болести се лекуват с глад. Не бойте се, гладувайте и не се плашете. Капаме ябълка до леле. Какво ябълка? Да, ябълка си капаме до леле. Ябълки може да ядете един чувал. Окруши не дейте да ядете много. Круши с мярка. А ябълки ящи колкото можете. Еми, защото ще закъсате, ако ядете много круши. Плодовете чудесно е. Ябълки, круши, банани, портокали. Чудесно е. Само на плодове. Обаче истината е такава, че апостол Павел казва, каквото се продава на месарницата, купувайте и яще без да изпитвате за съвестта. На месарницата какво се продава? Сроши ли се продава? И месо се продава. Отпадне дейте да се плашите и да изпитвате. Добре, обаче хората, които ядат само плодове, се оплакват от стомашни проблеми. Колити, гастрити, язви. То си има значение. Има си значение малко мазнинка. Некой беше ми казал, че черния дроб има нужда от мазнина. А там мазнина има ли в ябълките и крушите? Нема. Обаче за предпочитане, особено през лятото, повече плодове да се. Пълни витамини. Има ли въпроси към прочетеното слово? Ако няма... Имам, очаквам все пак, аз сега се първи. Дали си първи?
не е само важно. Еми, нещо като няма други, брат. Моите са елементарни въпроси. Кажи, брат. Има една, прочето скоро. Ти споменаш китайска мъдрост. Ако човек не знае нещо, нали, попита, ще се засрами 5 минути. Ама го е срам да попита цял живот, ще бъде наука. Да. Нема срам, бе. В питането нема срам. 20 стих, брат Петре. Ако сте умрели с Христос относно първоначалните учения на света, кои са тия първоначални учения? Тия, които ги избрява отдолу ли има и други някакви? Не. В Стария Завет. Всичко това, което е в Стария Завет. Първоначалното учение, това е, защото пише на света. Това ме смущава. Еми на света има също първоначални учения, които си приличат. Да кажа, има един бог. Гръцката митология е Зевс. Ако не се лъжа, в римската Юпитер. Нали? Те са тия първоначални учения. Може би и тия мъдреци, които са Аристотел, там и други мъдреци, гръцки, китайски мъдреци. Трябва да умрем за тия учения. Те обаче се изучават в четвърти клас или в осми клас от учениците и се изучават разни тия човешки учения, които не ни ползват. Трябва да умрем за тях. И затова ние съветваме тия книги, които са от 8 клас, да се изхвърлят от домовете. Разни богове, богини не ви трябва да се споменават. Между християните да не се споменават. Ама те ги учат и искат да имат бележки. И сега, какво стана с предишния римски папа? Каза една глупост. Нека ме чуете. Е, сега, ако ме чуят католици, кой ще иди да критикуваш папата? Като се съединиха, казва, гръцката мъдрост, и ето, забрави го, и гръцката мъдрост, и римското законодателство се роди истината. Така ли се роди истината? А вие ми кажете си. И това го казва папа. Това не съм го чул. Обаче, това не съм го чул, ама в тивя. Ама каза го в Брюксел пред там тия... Пред Брюксел, пред... Да им угоди. Да им угоди. Като се седи гръцката митология с римското законодателство и се роди истината. Къде се роди истината? Роди се истината в Битлеем. Там се роди истината. Аз съм пътя, истината и живота. Това е истина. И тия римски, не знам какви, гръцки и китайски, индийски, умрете за тях. Не тук траките. Моля? Ми траките, в какво са вярвали траките? Защо са си вземали и колесници? Ама не ви трябва траките, ми сестро. Еги тук тракийска църква, направиха тракийска църква и какво направиха? Половината от тях са демонично натоварени. Той тая дето идваш и тук да ти помага. Как се казваш? Даниел. Даниел. Тракийска църква. Траките. Забравете ги траките. Отиваме на поклонение в манастира на Боян Сарой. Нали, аз съм го слушал по телевизията, човека говори, той е биш мюсулманин, повярвал е. Качихме се тук на това, тая фирма, някаква християнска, и ни закараха на Перперикон. Абе, викам, къде сме тръгнали, бе? Къде ни карате да се кланяме на тия идолопоклонници, бе? Еми, тук са колели животните, тук са се кланяли на един кой си бог. Ама аз не искам да се кланям на тия богове, бе. Не ме интересуват траките. Не ме интересуват къде сте ме покарали тук. И после, да отидем с тая фирма, тя никога не ме се кача на тая фирма. Ще ми закара в Сърбия некъде там да ми показва некои гробища на траки или на Илири или на некви други. Не ме интересува това.
Ако някой го интересува, има история, да чете история за траките, за илирите, за печенезите, за които ще. Обаче, има ли тракийска държава? Има ли тракийска държава? Сега се опитват лъже патриотите да ни изкарат, че българите сме траки. И нямаме нищо общо с скитите, нямаме нищо общо с славяни. И ние сме траки. Лъжа е това. Само и само да не сме роднини с сърбите там, нали, с македонци и с руснаци или с украинци. Да не сме роднини. Когато германците беха тук на власт, аз помня, учиха ни, че българите сме били какви беха тия германците, какви беха? Рийци. Хуни. Германците произлизали от хуните, а българите от хунорите, братовчеди на хуните. И ние с германците сме от едно племе. От едно племе ли сме с германците? Нищо общо не имаме с германците. Обаче политиците искат да ни нагласат, че едва ли не българите сме германци. И по целия свят се пускат такива. Българите са германците на Балканите. Българите са пруснаците на Балканите. На Балканите. Нищо общо нямаме с тях. За съжаление, нямаме много общо и с сърбите, защото те са дошли някъде от към тия племена там около Дания, а ние сме дошли от Волга, нали там беше? Ама българите са били, вика, една чета. Каква чета? Една чета, която разби византийската армия. Та чета, моли една чета да разбие византийската армия. Еми, говорят, изопачават и затова изхвърлите ги, не ги четете. Значи в широк смисъл... И по принцип ви казвам, бягайте от тия богове, не ги споменавайте. Така пише Библията. Чужд Бог не го споменавай в къщата си, защото ще натовариш дума си. Е, сега учителите, те са задължени. Такава ми е програмата. Да учат за тия гръцки богове, нали? За тия римски богини и богове. Обаче, после ги изфъргайте от домовете си. Не ги внасяйте в къщите, ви казвам, ако искате да имате благословени дом. В резюме, значи, в широк смисъл това, което говорим, богове, богини, така. А в тесен смисъл е Стария Завет. В тесен смисъл също и Стария Завет, първоначалните учения, нали, това не се занимавайте Стария Завет. Да. Какво било, как било, вие го четете, насърчавайте се. Обаче, като дойде Исус, разкъса завесата. И сега аз и ти може да отидем директно при Бог Отец и да служим като първосвещеника. Тогава само първосвещеника един път в годината може да отиде в Света Свети. Кой го направи? Исус с плътта си, с тялото си, разкъса и отвори врата, за да можем всеки човек, нали, еврей и юдей, всеки човек да може да пристъпи към Бог Отец и да се моли и да получава отговори и благословения от Него, като направи от двата завета един. Юдейна и езичника, и юдейна, и езичника трябва да стане християнин, за да стане ново творение. Трябва да стане. И юдейна, и езичника трябва да стане ново творение. Иначе няма да види лицето на Бога, колкото и поставление да си извършва там и да си прави, нали, да се да принася жертви за прошка на греховете. Няма да стане. Защо? Защото преди да дойде Христос, той не знаеше, но сега знае. Сега знае, че жертвата е пренесена Год. Но не иска да повярва. А който повярва, какво ще стане? Спасен. А който не повярва, какво ще стане? Осъден. Дали е евреин или езичен, който не повярва, ще бъде осъден. Това е. Казвай, пане. Ами, за да не излизам втори път, брат Сашо от Горна Оряховица се обади, да. Се обади и моли да представим него и там братите и сестрите за молитва. Като в същото време питам
По какъв повод? Ми вика, че трябва да прибереме реколтата. Да, значи, това е повод да благодарим на Бога, че се молихме да има хляб, да има плодове, зеленчуци. Имаше известно наказание, но все пак има плодове. Вярвам, че Господ ще смили, ще има и зеленчуци. Да му благодарим сега. След като се помолихме и Господ... За сиробас. Да, най-вече, че богат урожай. Казвам, много каза ечемик тази година се е родил по техния край. И трябва каза да го прибереме, затова няма да идвам, ще помагам за прибирането. Е, много. Така се помират и с брат си, защото те имаха проблеми. Така, за благодаря и аз на Господ, че ме пази по улиците и пътищата. И имаше опасност да не мога да се прибера на нощ. Колата почна нещо прекъсна, но като се помолих с... Не знам и аз как успях да се прибера, да не закъсам под тъмното да я правя. Изповядвам за кой ли път, значи... Наказвам се за своята прибързаност, несъобразителност, немърливост. Хей, вече и белези покривам. Господ, мога да ме освободи от всичко това. От прибързаност. И да не забравям да му благодаря. И още една нужда. Тя сестрата, може би се притеснява. Сестра ли не беше около 2 месеца и половина между нас. Пада, удря се крака. Тя знае, може да скаже какви са и проблемите. По доктора е ходила и най-накрая лекар е казал... Боли ме, нали така? Боли ме. И той, като боли, одрежи го. Вика, повече вика, няма да ида при това лекар. И затова е дошла при доктор тук, при нашия универсален лекар. Само че трябва да седнеш отпред. Моля да Господ да изцели. И като я слушам нея, пак предлагам още една нужда. За защита на християните от зли и нечисти сили. Това за да падне, а тук няколко пъти ти при месец-два, тук я предложи тази нужда, имаше много паднали сестри. Да се молим за защита от тия нечисти духове, които ни бутат. Ами директно се молете сутрин. Опази ме от препъвания, падания, наранявания. Опази ме от падания. Защото при падания може да ето там, някой от вас се знае, баба Радка на село, вика, препънах се от нещо, паднах и чупих две ребра. И сега в Булово се е карали, там са и залепили неки си ребрата, как се е лепили. Аз знам, че ребра не се гипсират, защото не мога да диша. И сега викам, ще лежиш повече, ще се пазиш. Абе, дяволска работа, вика, препънах се. Ами молете се, Господи, опази ни от препъвания, от падания. Ами... Молете се сутрин. Еми, така. Спомена за някакъв похлупак, като влиз в България, да се молим Господ да разруши този демон на Антихриста. Амин. Еми това е. Това похлупак е духа на Антихриста. И да ни защити от тия начаста и власти, които тормозат сиромаса. Еми, тия начаства са Антихриста. Благодаря на Бога. Знаеш какви пътуват, какви работят, къде са, заявяват, излизат там от Министерството на просвета, заместят. Няма да има вероучение в България. Това е. Да правите милиони списъци, да направите, няма да има. Изписат тия хора. Антихристи! Горкоим! Горкоим! Те си отговарят. Аз предлагам Радостинка за работа и за другар в живота. Това е едно момиче от Варна. Майка ѝ се обажда, казва, когато се помолихте преди една година, за нея нещата се промениха, обаче сега пак се влушиха. Моля ви се, пак се помолете за Радостинка. Да се молим и за сестра Бойка, има проблеми. Да се молим и за брат... Люба се казваше с нощи дете. Люба. Болна от рак, за Господ да се смили на тая жена. Трагедия, брат и сестри. Народа ни не знае. Ходи на църква, запали една свещ и аз ви казвам, не разбира и не знае кой е Исус Христос. Не знае българския народ, а ние понеже се движиме християни и си мислиме, че това е българския народ. А то не е така. То не е така. Не са наясно. Родителите не са наясно. По училищата протестират, не искат децата им да учат вероучение. Не искат да учат вероучение. Малцина са просветени и затова до сега и тук говорихме за тия фалшиви учители
Изхвърлете ги от домовете си, изобщо не ги четете, не ги внасяйте в домовете. Ама те трябва да знаят. Какво има да знаят? Сега малко ми се, като че ли разсърдиха от Пещера, че аз съм дал някакъв пример там, но то не е за тях, понеже техната дъщеря, нали, кандидатства в Духовната академия, а става въпрос за друга дъщеря, която също кандидатства в Духовната академия. И аз им казвам, не ви препоръчам Наптис и не Духовната академия. Тази Художествената академия. Не ви препоръчам нито Художествена академия, нито Наптис. Не ви препоръчам особено за дъщерите ви. Обаче те ми се сърдат сега. Защо? Ама аз не съм казал имена, просто ви казвам. Нямате работа там, защото познавам художници, които са изповядали какви оргии са правили художници. Групови, сексови, там и не знам какви мърсоти. И като отидете там, се забъркате с теб. Обаче те ми си сърдат, а не е така, ето, щом не е така, действайте както знаете. Действайте се както си знаете, ние само предупреждаваме. Има проблеми Бойка с внучето, с дъщери, с зетюве, Бог да ги благослови. Еми така е. Като имате дъщери, ще имате проблеми. Като имате зетюве, пък с тех проблеми. Аз като не имам и дъщери, ни синове, ни зетюве, ни стахи, нямам си проблеми. Имам един проблем, имам един ришко, не иска да яде. Не иска да яде това котето и това е проблем. Три дена не яде и на четвъртия пристига гладен като вълк. Яде каквото му фърла вече, и хлеб яде, и всичко яде. Ма три дена скита, нищо не яде. Дойде кожа и кости, ребрата му се броят. Ребрата му се броят, а трябва да се яде. Според мен, за да сме здрави физически, трябва редовно да се храним. Има хора, които ядат два пъти на ден. Сутрин и след обед към 5-6 часа. Доколкото знам, те са го канонизирали за светец. Николай II, руският император, целият му дом са яли по два пъти на ден. Нали, ако ги видите там на снимките, всички са красиви, хубави, стегнати. Други ядат по един път на ден. Обаче тия, които ядат по един път на ден, гледах едно предаване за това ядене, понеже тук нали говорихме за яденето, стават с огромни кореми и с крака и ръце като клечки, които един път на ден. Защото се разширява стомаха, и те се напълнат с много храна. То може от време на време един път да се яде, ако сме в пост. Но показват такива хора, които са решили, че ще бъдат здрави, като ядат един път на ден. И ние казваме, може да постиме, може да се въздържаме, може да ядеме само плодове и зеленчуци, но писанието казва. За коли и яш, каквото се продава на месарницата, купува и яш без да изпитваш за съвестта си. Без да изпитваш. И така бъдете свободни. Свободни и не се плашете от неядене или наредбите за пиене или други работи. Нали, чета сега на Митко Подгорски, една книга е написал за съвестта. Апостол Павел пише до Тимотей, поради честите ти стомашни заболявания не пий само вода, а пий по-малко вино. Тимотей може да пие по-малко вино, но ако християнин пие по-малко вино, съвестта му се е осквернил. Така ли мислите ви? Ако сте пили по-малко вино и кога и съвестта ви се осквернила? Е, Подгорски, ти си забравил за сватбата в Кана Галилейска. Какво стана там? Какво стана?
Дойдоха слугите и казаха на майко, вино нямат. Какво им каза тя? Каквото ви стори, сторете. Каквото той каже, изпълнете това, което той ще ви каже. И той какво им каза? Напълнете делбите с вода. И те напълниха делбите с вода. Сега занесете на, там на стария сват, пише в православната православия. И стария сват, като пина от водата, какво каза? Всеки дава хубавото вино в началото, а като се понапият хората, дава от лошото. А ти как си запазил хубавото вино за накрая? Хора, които пият вино и им предложат гроздов сок, биха ли казали тия думи? Не. Биха ли ги казали? Никой. Обаче тия проповедници казват, защото вика това е било гроздов сок. Исус е направил виното на гроздов сок. И аз станах в една църква и казах, може ли аз да кажа нещо? Тук пише, че го е направил на вино. Ако пише, че е направено на кока-кола или на оранжада, аз ще вярвам, че е оранжада. И пастира казва, както каза брат Петър Велев, Исус е направил водата на оранжада. Както казал брат Петър Велев, и през нощта сънувах сън. Страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. Страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. И сънувах сън, че дойдоха двама ангели, сложиха му един чувал тук на главата, вътре, той влезна в чувала, ръцете му вътре, вързаха го с едно въженце, ангелите и го изведаха навън. И след няколко дни той получи инфаркт и получи и умря. Страшно нещо е да говорите, че Исус е направил на Галилейска на оранжада или на кока-кола. И не знаете какво говорите. И тогава какво става сега? Исус е пил от виното, всички там Йоан, предполага се, така предполагат, нали, богословите, че това е било сватбата на Йоан. Апостолите са били там, пили са от виното и са вестанати апостоли се осквернила. Така ли? Брат Георги Тодоров на зъбчето става една сестра. Моля ви се, брата и сестри, моля ви се, простете ми. Какво да ти простим? Бях на сватба на една моя роднина и пих, вика, една чаша бира. И Георги Тодоров се усмихна и вика, дойде един брат и вика, брате ме, прости ми ме, съгреших ме, откраднах. Какво открадна ме? Едно въженце. Ето, само едно въже ли си открадна? Абе, за въжето беше вързана, вика, една крава. И твоята работа, сестро, е така. Пила си една чаша бира и занимава църквата с твоята чаша бира. И си станала много свята, ако не си пила тая чаша бира. Тук бех в тая църква, когато тук беше къща. Брат Деян. Брат Иван сигурно го помни. Брат Деян, сестра Мария. И имаше Господна вечера. И става един брат и посочиха там един брат. Брат Деян, на този човек не трябва да му давате Господна трапеза. Защо? Защото в неделя, миналата неделя, го видехме на една светска сватба и там на сватбата пред него имаше и вино, и бира и така нататък. Не трябва да му давате Господна трапеза. И брат Деян казва, брате и сестри, аз не смея да забрана на некой човек да го лиша от кръвта и тялото на Господ Исус Христос. Ако някой от вас смее, нека му забрани. Но айде да се молиме Бог да разреши този проблем, да ни каже, да му забраним ли ни да му разрешим. Молихме се ние, има ли откровение? Има. Двама души мъже стигнаха ръце и той каза, не казвайте откровение. Единият да излезе навън, излез отвън. Той излезе и първия, кажи какво ти каза Святия Дух. Святия Дух каза,
който от вас е страдал за този човек да стане и да му забрани. Благодарим. Сега повикайте другия брат. Той влезна. Кажи, брате, той е още на вратата. Кажи какво ти откри Святия Дух. Чух глас, който каза, който от вас е страдал за този човек да стане и да му запрети. И брат Деян пита, има ли некой тук в църквата да е страдал за този човек? Мълчание. Е, щом няма, брате, заповядай. Разбрахте ли ми какво става? Това ли е най-големия грех, че отишъл на братовчеци на сватба? Това ли е най-големия грех? Това е лицемерие. Ето това, за това говори апостол Павел. Фалшиво смиреномъдрие, че ние не пиеме, не вкусваме, не пипаме, не вкусваме, не правиме, а вършиме безобразие. А вършиме безобразие. Блудства, прелюбодеяние, нищо не струва за нас. А не пиеме, не пушиме или нещо друго. Аз не казвам сега да пиете и да пушите. Напротив, трябва да се оттърсиме от тия пороци. Да се оттърсиме, да нямаме желание за тия неща. Обаче ще съдиме някой човек сега, че съвестта ни се осквернила, ако сме ходили некъде, нали, и сме пили една чаша бира. И как ще се осквени съвестта? Как ще се осквени? Защо? Защото робуваш на това. Не се докосвай, не вкусвай, не пипай. Това са човешки постановления. Човешки постановления. И ние трябва да знаеме, че друго нещо иска Господ. И съботата, и някой празник, заради събота и някой празник. Ама къде го пише? Ами пише го. Пише го, ето тук, Колосяните, втората глава. Никой да не ви осъжда за някой празник или събота или нещо друго. Никой да не ви осъжда. Защо? Защото който яде, благодари на Бога за храната и яде. А който не яде и пости, благодари на Бога за това, че му е дал сили да пости и да не яде. Разбирате ли? Единия благодари и другия благодари. Нито ти осъжда и това, дето яде, нито ти презира оня, дето пости. Не го презира и защото за Господа пости. Това иска Господ. Това е истината. И така сега ние ще се молим и за тия хора, малко за бележките. Както винаги, сестра Весела дава повече бележки, ние сме задължени всички да ги предложим. За покаяние и церение от инсулт на моя баща Гоце, Филип предлага тая бележка. За работа на Георги Пенка Ели и Златомира Роси. За покаянието на моята сестра Поля от Люси. Да се помолим и за покаянието на моя доп и майка Алекс. Митко е психиатрично заведение заради марихуана, подкрепете ни в молитвите ви, Румяна, милост за Митко. За покаяние на моя дом и род, Томислав. Стайко е в психиатрично заведение. Се молим за Стайко. Нещо му стана на Стайко. Тимчо го е посетил, занесъл му е храната. Лекарката е казала, буйства. Между 2 и 4 часа болните трябва да спят, а той буйства точно 2 и 4 и ще го заключим и вика в тия, дето са. Стайко има сестра. Неговия зет е пастир във Варна. И той е дошъл тия дни, преди да влезе той в това, Стайко дойде, донесе ми на един картон написано, ще дойда, ще търсихте, не можах да те намеря, сега ще дойда да те потърся и не знам кой го е въдворил там.
Но пророк Еремия говори там за пастирите и казва: разпръснахте ми стадото и не се интересувате. И тъй като Стайко е от Варненската 50-та църква и зет му сигурно там е пастир, баща му беше там пастир, и от 50-та църква, защо тия пастири не се позаинтересуват къде е Стайко? Никой не го интересува. Къде са овците им? Къде е Стайко? Защо не се поинтересуват от дъщерята на Иван Зарев? Тя ходи ту в Радомир, ту в некои село, ту в некои град, мила, недрага. Защо не се позаинтересувате от тази жена? Къде е? Какво прави? Къде ходи? Не ви интересува. Пастири. И те са синове на ваши братя пастири. Така, моля ви, брати и сестри, да се помолим Бог да ми прости греховете и да ми цели дух, душа и тяло по Неговата милост и благост. Вярвам с цялата си душа и сърце. Благодаря ви, сестра Мери. Тук ли е страна? Няма. Няма е. Моля те, Господи, утвърждавай в вярата Христова цялото ми семейство. Благодаря ти, че ни помагаш ежедневно. Благодаря ти, че премахна болките ми в левия крак, който имах тази седмица. Благодаря ти за всички милости, слава и поклон, сестра в Господа. Брати и сестри в Господа, повече от половин година имам главоболие, ушите ми бучат, а и сънят ми не е наред. Най-много ме измъчват краката. Ужасно е за мен да стоя права, по-добре ми е като вървя. Вярата и уповаването ми са в Господа, сестра Здравка. Твоя ли? Сестра Здравка. Добре, нека да се молиме. И на мене малко ми е трудно като стоя, ама се налага и като стоя, те се тренират краката. Лека по лека. Добре, ще се молим за тия души. Нека да се помолим за Сандра, на сестра Сашка. Това момиче има раково заболяване, оперираха го. Сега е на химиотерапия, обаче кръвта му се влошава от химиотерапията, но ние не можем да кажем на хората да не ходят на химиотерапия. Не можем. Това решава всеки сам за себе си. Ето, снощи бехме при една болна от рак и тя казва: бъбреците са ми много зле и за съжаление лекарите ти казват: не можем да ти правим химиотерапия. А тя се надява на химиотерапия. На това се надяват хората, какво да правим. Не можем да кажем: не ходи на лекар. За себе си всеки може да каже: няма да отида. Не можем да кажем: не взимайте лекарства. За себе си всеки може да каже: хвърлям лекарства. Аз обаче чух една сутрин и го повтарам. Фармация, радиация. В някои лекарства има радиоактивни изотоп. Може би са решили да намалят населението на Земята, както казват, нали, от 7 милиарда на 1,5 милиарда или на 500 милиона, и тогава тия, дето остават, ще живеят като царе. Да, ще живеят. Господ ще ги изпревари. А Панчо въобще нищо не го интересува. Той си дреме и заспал. Не, той, аз съм и той с намален слух сме и... А, трябва да се молим за Панчо, Господ да му изцери слуха
И? Очите? Брат Патриков, да. Едно детенце малко, Елена, няма 2 месеца още, с много нисък хемоглобин. Не расте. След 12 да ти следва. След 12 да ти следва. След 12. Да се помолим за него там. Да, как се казва? Елена. Елена. Брати и сестри, обаче кажете на родителите да се покаят. Има нещо, за да не расте детето. Самоков имаше едно дете, което беше на годините, примерно на 3 годишно момиченце. И това момиче си остана до 20 години на тая височина. Един ден аз посетих, мисля, че беше Райово, селото там, и говорих с родителите. И бащата изплака и казва: аз бях шофьор, работех като шофьор и карах един ЗИЛ. А по това време и аз карах един ЗИЛ, да го разбирам. И в едно село, като минавах през селото, едно детенце изскочи, аз не съм го видял, изскача и с една пътека от жив плет и задната гума го удря и го убива. Това детенце беше, вика, на 4-5 години, колкото е моята дъщеря. И моята дъщеря остана толкова висока, колкото това дете. И цял живот аз си спомням за това. Ама какво съм виновен, вика, то се удари отзад. То се удари отзад. Явно е карал с по-голяма скорост, предполагам. Защото веднъж пътувахме ние от долу към Арци. И там на близо до поделението валеше страхотен дъжд и баща ми каза: спри! Защо? Спирай! И аз спрех. Не видя ли? Нищо не видях, защото той такъв дъжд, като из ръкав, и аз гледах само осовата линия. Да съм близко до осовата линия, да не ме удари никой. И тогава той ми каза: щом седнеш зад волана, задължен си да видиш всичко. Задължен си да видиш отляво, отдясно, пред тебе, да виждаш всичко. Спри! И като спрехме, слезнахме, един зад беше се обърнал нагоре с колелетата и той започна да спира колите, обаче никоя кола не спира. Не спира. И той застана така на осовата линия, каза така сърцете и те тогава спреха. Един човек там, едно семейство, е в канавката. Събра ме се там повече хора. Хоп! Раз, два, три, хоп! Тя не е много тежко. Обърнахме на те целите вир вода. Айде запали сега да видим. Ще запали ли? Запали. Включвай. Ключи, тръгна, айде, бързо си прибирайте да не растините, и по пътя ми говори, вика: щом седнеш зад волана, си задължен да видиш. Нема оправдание, не видях. Това нещо ще отрепеш човек, който ще кажа: не видях. Не може да не видиш. Трябва да виждаш. Затова се оглежда от лево от дясно. Обаче, колко и да се оглеждаш, ако Господ не те опази, нищо не става. И аз като седна зад волана: Господи, опази ме от пътни транспортни происшествия. Ако има опасности, предупреждавай ме. И сега като пътувах от към Арци до сега, минах през 3 опасности. Там където е водата, ти си си взимал там вода, нали, близко. Аз си карам спокойно. Бог да го благослови тоя водач. А то петък колони. Обаче само един ми пресветка. Пресветка на нас, които идваме на долното и после над горното газ, за да излеземе по-бързо. И аз намалих. И като излизам на горното, натрупани коли. Един огромен комбайн на средата и колите са натрупали. И ако не беше ме предупредил, ще изскоча с по-голяма скорост
натискаш педала, докато стигнеш, ще удара някаква кола. Бог да го благослови, това дето ме предупреди. Дето ме предупреди. После това е рогарата, заминал. До мене се изнесъл човек, който е за ляв завой. А аз съм за десен завой. На мен ми светка, нали, зелена светлина, и той пред мен. Той се е изнесъл за ляп, обаче бърза, за да ме изпревари. И ако не бих натиснал спирачка, щях да го тресна там. Нали. Това са, не ги интересува хората. То бързо, тук оре бърза и трябва да си отварям очите на четири, но най-вече да се молим. Господи, опази. Опази ни по пътищата и за тая сестра, дето вика. Господи, опази ни да не се препъваме. Толкова сестри са паднали, да не се препъваме. Опази ни, Господи. Добре, за тия души ще се молим. Не съм много по-отделно. Христина, кажи страна. Да се молим за сестра Русица. Много е тревожна заради дъщеря си Йонка, защото иска да се жени. Вече съвсем всичко готово. А пък това момче, не е за нея явно. Бог да реши проблема някакси. Ако може, ако не стане работата, то да бъде. Да се жени, то да се жени, абе. Да. Бог да реши. Аз ви казах, той е сън, дето иземаха документите, горните дрехи и после то целият сън е било организаторите на тия кръци, между организаторите и нейния кандидат. Как се казваше? Осам. Той е от Египет, представя си за католик. Колко е католик, не мога да кажа. И те са купили и роклата, купили се и пръстени, всичко. И мен ме канят на сватбата, обаче видението не е добро. Миналата събота вие видяхте, Ала беше дошла с това детенце. Повтарям го, за да ви кажа, че искате откровение, Господ даде откровенията и никой не ги изпълнява. Никой! Никой не ги изпълнява, а искат откровение. Да се молим ли това момче, дали е за мене, дали е за мене. И аз си казвам, тя ми пита предварително, няколко месеца. Ако направиш този грех, да знаеш, че няма да те почити, няма да те уважа. Дойдоха и ми носят поканата. И в момента, когато ми подават поканата, аз чувам, не благоволявам в този брак. И им го казвам. Казвам го на двама. Те стоят там. Хубаво момче, красавец и тя хубавица, Ала. И какво да правим се? Отложете го. И ми мина мисъл така, абе да не би в неделя ти да си неразположена и там нали ще се молят за тебе, а ти си на... Ами да. Еми кажи на пастера, къде ще се венчавате? Православна или евангел? Евангелска църква. Кажи му на твоя пастер. И тя вика, казах му той, а, баби ни, деветини ни, голема работа. Ожениха се, венчаги и след един месец се разведа. Един месец. И тя е забременяла и сега детето го носи тук. Брат Количев го кръщавава. В събота видехте. И тя сега е сама. Разведена. Защо? Защото не слуша. Ама как да, ама какво да направи? Отлагаш за другата седмица. И Бог ще те благослови. Ти презираш Божията святост. Голема работа. Баби ни, деветини ни. Какви сте пастири? Какво учат хората? Какво учат хората? Не си дават сметка. И сега ние се молиме, и се молиме, така се молиме. Тя го предложи е тук, майки. Ако е Божията воля, да стане. Ако не е Божията воля, нали, да не станат нещата, да не му дадат документи. И не му дават документи. И това означава, че не е Божията воля. И не му дават, и не му дават. И те въпреки това викат, еми тия купихме вече и пръстени, и рокла, и всичко, и какво да прави, ай. Ама не, пастира, католическия пастор е казал, че ще ги венчае. Е, той ще си ги венчае.
католическият там свещеник казал, че и да не е български граждани, няма проблеми, щом трябва ще ги венчаем. Еми, венчавайте се, сега ваша работа. Нали, питате, искате и когато Бог говори, не правете това, ще се сипете живота си, пет пари не дават. Защо? Защото не вярвате на тия откровения. Вие не ги вярвате. Това е истината. А ние ще се молим сега да са живи и здрави. Бог да ги благослови. Ама ако Господ е казал, не са един за друг, няма да ги благослови. И ние се молим и за Панчо и Теменушка. И брат Панчо вика, не са един за друг. И Панчо много късно. Много късно не са един за друг. Защо не са един за друг? Ами, защото тя е преследвала една цел, той друга цел. И такива бракове, ето аз изпомням, брат Атанас от Бургас. Той казва така, моята жена трябва да бъде красива. Може да е, нали, бедна, гладна, нищо да не е, но да е красива. А неговата жена казваше, аз ще се оженя само за инженер, а той е инженер. Тя търсеше инженер, а той търсеше красива. Ожениха се, живяха няколко месеца и се разведе. Защо? Ами защото инженера и красотата са пясъчна основа. Пясъчна основа. Това е проблема. Това е проблема. А ние за Йонка ще си се молим, дай Господ, дай Боже Господ да й говори, да я стресне, да я опомни, да се свести. А то ако сам дано да се промени, ама това, което ми се даде, той не е наясно и не е такъв, за какъвто се представя. Добре, други нужди. Николай. За възстановяване, Николай. Ики, добре дошъл между нас. Не се притеснявай, моето момче. Обичаме те, да знаеш, всички те обичаме. Не дай да се притесняваш за нищо, защото лукавия ти казва. И си идвал доста време, сега ще отидеш там и те ще кажат, а то Ники никъде го немаше. Няма такова нищо. Некой презира ли го Ники? Никой! Всички те обичам. Идвай си, не бой се. Ще се молим и за теб, за пълно освобождение и очистване. И също, като Цветелинка ни беше Радостинка от Варна. Аз трябва да ни помоля майка и да ми прати една снимка. Не може да си намери другар в живота. И като види другите колежки, не всеки си има другар в живота, оженили се. Да ги свържеме с Николай, той па не може да си намери другарка. Тя не може да си намери другар. Еми, дай Боже Господ да ги събера, ако са един за други, готов. Съгласна си. Като се обаде майка, ще й кажа, прати ми една снимка, да видим и твоята Радостинка, ние ще пратим на Николай една снимка. И така, Господ да ги благослови. Това, брат Краси, кажи. Това си ми бяха като самовидение за малко. Съвидаме с моята съпруга тук на вас и ми има много да питам Алиса. Се чува. Аз съм да говориш, защото и да не се чува. А ти си по-близо с това? Какво? Ама излез тук, бе, е тук, излез. Да, кажи, бе, доби, бе, ти си пастир, бе, как че не се притеснявам. Казвам, че имал съм самовидение с мъжки и се виждам тук с моите съпруги при вас и идваме при теб, за да се моли за нас. За вас двамата? Да, за нас двамата. Тя има като страх, ако нервоза ми, както не знам, Бог се вроза. Нали, фактически, и аз съм малко така против. Нали, имаме малко спънки между нас и това просто се гледаме от Божия навес. Амин. Амин. Добре, крат. Ще излезете отпред сега, като се молим и ще се молим отделно за вас. Антонета. А, за покаяние на сина и снаха. А? За покаяние на сина и снаха. На сина и снаха покаяние. Да, и за изцеление.
А за тебе за изцеление, сестра Весе? Много дълго време имам замайване на главата. И сега е малко замайване, така. Обаче през миналата година още беше, в 3 часа през нощта ме събужда трясък тук на темето. И като изтреска и продължава седно резачка на дърво. Ох, викам, откача ми се тук мозъка. Сигурно е отлепен от главата, почна да ме боли нещо и тук се надуват жилите надолу и аз почвам да се моля, моля, облегчи се. След 4 дена пак ми изтреска. Обаче тук първият път беше много тежко трясъка, а втория път като тежката трапка определям. Пак след 4 дена, пак изтреска, ма като лека тетрадка. По-леко. И сега имам така замайване на главата. Аз се си казвам, сигурно от времето, от промяна, не знам какво. От зегата, да. Ама повечето се замаяно си. Да, ако е Божията воля, да ми помогне, моля брата ти... Да, Божията воля. Помогна, да. Божията воля. Да, Божията воля. Да се молиме за Георги, който един ден дойде тук, представи се, че е пастир, че изцелява болни, че възкресява мъртви. И сега Данчо от Испания се обади, казва: Георги е болен от рак. Той е дошъл при вас, като е мислил, че аз съм говорил с тебе. Аз го поканих и излезе да каже 2-3 думи, но той се хвали, хвали и не каза, че е болен от рак. Не е било важно. Ние ще се помолим за този човек да го смири Господ и да се той бил проповядвал в Долна баня, там в Ромската църква. Не има значение за нас. Всички са родени в България, са граждани на България. Един ден в Перник, една сестра след службата ми попита, имам един въпрос, брат Петре. Аз съм родена в град Перник. Майка ми и баща ми са родени в град Перник. Баба ми и дядо ми са родени в град Перник. Прабабя ми и прадядо ми са родени в град Перник. Аз каква съм? Аз каква съм? Гражданка на коя държава съм? Викам, гражданка си на Перник. Гражданка си на Перник. Това е положение. Не можем и да ги настроиме хората едни срещу други. Ние сме по-прави от другите. И това насилие, което в Близки изток, вижте докъде докара нещата. Нали? Аз не можах да се опомна, даде ми се някакъв сън, че един огромен камион мачка хората, а обаче след това дойдоха още 2 камиона. А сега само един е минал. Сега Панчо говори, че имало е подобно нещо и в Турция, с нощ или какво е било. Ще дойдат още такива неща. Това идва, разберете ми. Не ги вервайте на тия, които ви говорят, сега край България, тук цъпти, нали, и християните милионери и не знам какви милионери, за кво ти са милиони да не мога да спиш? Да. За кво ти са милиони? Като имаш милиони, събираш и трупаш и Исус, така ли казва? Християните трябва да бъдат милиони, да натрупат турби с злато и после да не могат да спят. Където е съкровището, там е сърцето. Ако съкровището е горе на небето, възможно ли е третия камион да са българките, които катастрофираха в Испания? 2 загинаха и други са в тежко положение, да се молим за тях, ако искате. Има 4 пострадали там. Да, това може също. Ама това е от автомобилна катастрофа. Това е камион. Това е камион, ударен камион. Рейса е ударен от камион. В
тая катастрофа във Франция казаха ли, има ли пострадали българи? Един е ранен. Един е ранен. А имало българи там? Там е имало българи. Вижте сега, ние благодарим на Бога, че като че ли българите, понеже сме сиромаси, казва брат Христо, и Бог избра сиромасите и ги пази. На сиромасите им дава здраве и ги пази. Богатите ги оставил. Нали, там да правят какво се искат. Нито обвиняваме, нито другите, но казваме. Караха си автогол французите с тия хули, хули против Мохамед, хули против Христос, хули против Бог Отец, хули това, що не разбират. Хулят това, що не разбират. И по Париж тръгнаха огромни тълпи, съгласни са с тия богохулници. И като сте съгласни, Бог допуска. Не е случайно. Аз съм го казвал това. Много говорят за тия кули в, кулите в Ню Йорк. Една година преди това, прочетете Дейвид Уилкерсън, той обяснява и казва, Америка ще бъде наказана. Ню Йорк ще бъде наказан. Събрали се в един парк, донесли един барел и си събрали урината в барела. И след това донесли едно разпятие на Исус Христос и го сложили в барела в урината. Изкачали и викали там, нищо не можеш да ни направиш, Исусе, ти си никой. Никой ли? След това донесли една голяма икона на Света Богородица с младенеца от зоологическата градина, Дейвид Уилкерсън го описва, донасят слонски изпражнения и ги хвърлят върху иконата. Нищо не можеш да ни направиш. И след една година, бум, кулите. И те, никой не разбира, че това е за това. Че тия наказания идват за това. Защо? Защото Господ говори Словото. Той не се шегува. Бог поругаем не бива. Това е истина. Бог поругаем не бива. А за съжаление и нашите управници отидаха там, ние сме с тия там колителите. Ние сме с тех. И щом сте с тех, ще ядете бой и вие. Не ги оправдавам убийците. Обаче не мога да оправдая богохулниците. В никакъв случай. Какво казва тук апостол Павел? Не ставайте тяхни съучастници. Не ставайте тяхни съучастници, защото станете ли съучастници, ще ядете бой и вие. Това е истина. Добре, други нужди има, брат Павел. Чакай. Сима лекарство, на четвърти месец се лекува, но няма добър резултат. С денки има проблем. Аз не разбрах, защото не чувам. Кой? Вените проблем с вени. А, нейните вени. Разширени вени имаш? Да, разширени. Добре, се молиме Господ да докосне вените. Гачи, брат Пламен. За моя комшия Мартин. Моя комшия Мартин. Да. Алкохол, цигари, наркотици и бинго. И бинго? Беше се намил по едно време да го заведа, а сега века не ме търси. Не ме търси. Ами, Пламене, какво да ти кажа? Трябва Исус идва по него ведо твоето лице и го кани. И той казва, не ме търси, не ме интересува. Какво да прави? Исус не се насилва. Боже, докарай го до покаяние. И знаеш ли какво ще става? Ще го шамароса и тогава ще дойде до покаяние. И тогава ще потърси. Добре, Мартин се казва. За един Мартин се в Германия се може. Да, за Мартин в Германия рак на жлъчката. Има 50 химиотерапии за 2 години направи. Оле-ле. И в момента се спряли, защото организма е много зле, трябва да се укрепи. Да се помоли.
молим за благословение, Господи. Милост, Господи. И за Кирил. И за Кирил, Бог да го пази и да му помага. Кажи, сестро. Искам да благодаря на Бога, човек, за това се говори по шосетата. Бях в море, на кални бани. Искам да кажа на всички, които имат станали заболявания, всякакви кръв, помага. Това много помага, защото има и луга, има и кал, която е действително много лековита. Не е много трудно да се отиде. Може и по пътека, може и по ной, който има за който работи, може и свободно. Значи просто процедурите може да отиде, дори да не е глобално лечение, има си солници. На самите солници има луга, има кал. Значи масово хората ходят, лежат, много руснаци и пълно. И действително помага. Просто който може, който има възможност. Нали, аз с вярата съм отишла. Бог е този, който помага. Но и това нещо също. И калните бани помагат, и водните помагат, и въздуха помага, и тишината помага. Всички тия неща може да ги имаме предвид, но най-много Господ помага. Али, с Господ при калните бани, с Господ на водните бани. Има един немски светия, Луи Куне, може да сте чели за него. Той препоръча водни бани. И когато имах проблеми с краката, тогава аз бех на село и сънувах, че се намирам там някъде на един междуселски път. Има една голяма табела и на табелата пише Свети Луи Куне. Ако искаш бързо да оздравееш, излизай често в планината и ходи бос из реката. Ходи бос из реката. И после, като вземах там негови книги, той препоръчва водолечения, най-различни поливания на краката. Моя баща ми е казвал, че генерал Стойчев в казармата сутрин излиза по къси гъщета и неговия ординарец му полива краката с една лейка. Полива му краката отдолу нагоре, после отзад. Единия крак, другия, още два пъти, три пъти. Това ми го е казал и на мен ми е останал в главата генерал Стойчев, е следвал съвета на Луи Куне. Тия поливания на краката имат голямо значение. Освен това, ако си изморен и си ходил на път, цял ден си стоял прав, сложи краката си в студена вода вечерта и ще се ободриш. Направи го. А обаче нас ни мързи. Направо в леглото и така. И още нещо искам да ви кажа, че много хора страдат, защото не спазват хигиена на тялото. Не се спазва хигиената на тялото. По-често трябва да се къпеме, да се миеме. Да се миеме, ако искаме, защото това тяло се задърства. Особено летно време. Излезеш до някъде и вече си потен. И това го държиш на гърба си, духнете ветъра. А вижте животните, аз съм ги наблюдавал, имах кокошки, гледах. Малко като духне ветър от към портата, те лежат там пред портата на Припек. Нали? Припичат. Обаче ако духне от север малко, всички кокошки стават, изместват се от другата страна, където не духа. И ги викам, гледай го колко му главата, пипето, усеща течението и бега там. Обаче човек се казва, течението е просто от духа ветър. Ама не е така. Защото ще ти духа този ветър, ще ти духа и после вечерта, тук ме боли, там ме боли. И същото и с храната. Ето казвам ви, на имения ми ден ми донесаха разни видове салами. Нали? И аз си отивам на село от той, от онен, занесах си и в хладилник. И като дойде котарака, давам му телешки салам и яде с удоволствие.
Давам му некакъв там салам, говежди се казва, и него го яде. Давам му друг салам, некакъв от Бургас, много важен, подуши го, погледне ми, вика, не е за ядене това. Какво разбира това коте? Той е салам и от този салам. Техните усети и техните чувства са много по-развити и Господ им дава акъл, за да не се натрова. А ние, давай, той е по-скъп, той е по-хубав, айде. И така, Господ да ни дава мъдрост, да не се преяжда. От преяждането се хващат много болести. Ама и от глад се хващат много болести. Нали така? И от глад се хващат болести. Господ да ни пази, кажи се. Искам да благодаря на Бога за помощта му във всяко едно отношение. Всеки от нас знае, че не можем нито да излезем, нито да влезем без Негова помощ. В работата преди време имах така, не само аз, да и всички колеги, голямо притеснение. За малко време трябваше да свършим много работа, с която не се бяхме занимавали. Благодаря на Бога, аз просто... Ако не знаеш, че има Бог, щеше да ми е много странно, че изобщо нещо можах да свърши и да се справя. Мога само да му благодаря. И да се помолим за покаяние на семейството и за мир в семействата на християните. Амин. Една сестра, Вили Стоянова, ми казва, брат Петре, прочетох от твоята книга, че една от причините хората много да боледуват е преумората. Аз се съсипах от работа. Ами преумората, Господ е казал 6 дена работи и един ден почивай. Той не го е направил за него си. Той няма нужда от почивка. Ни да не, ни нощта, той не се изморя. Той е за нас един ден да почивам. Обаче, какво правим българите? Работим 6-7 дена и в неделя на вилата или там, и там почваме да работим и да строим вили. И се съсипат хората от преумора. Аз ви казвам, това е мое наблюдение. Хората в Долно Камарци, които направиха хубави къщи, направиха ги, работеха един в железници, друг не знам къде, направи хубавата къща, направи оградата и оп, некролога на вратата. Втори железна врата, всичко. Преумора! Преумора! Е! И мързел е, отмързел се, боледува също. Нали? Кажи, брат. За синът ми Кирил за хазарта. За? Кирил, синът ми за хазарта. Милост Господи за сина на брат Кирил. Господи, ще се молим. Така, за Петя да се молим, има нещо влушаване. Да се молим за Сандра, има влушаване на кръвните телца там. Кажи, брат, вижте. Като говореше за бъдещите семейни двойки, за брати и сестри, които търсят съпруг и съпруга, да. Спомни си, има една народна песен, аз не я знам цялата, даже не мога да пея, но се казва «Изкарай гана говеда». Говори се в песента, че жениха говори гана, дали сега ще продавам говедата, ти дам пари да ти купа, който се казва не давам. Сърце за пари не давам, сърце за сърце не нямам. Значи, Дана не е имала лично образование, обаче била по-мъдра, доста отнижени и красиви. Сърце за говеда и за пари не давам, сърце за сърце менявам. Значи, иска, любовта трябва да бъде взаимна. Взаимна, защото има хората си. Сърце за кое е и тогава с... Има едно свидетелство. Не свето, он пише слово някъде в Ефесяс. Двама така, а тройното върже лесно на всеки къса. Това е съпруг, съпруга и Господ. А, и Господ. Е, когато Господ е между тях, тогава е добре. Кажи, сестра Веси. Аз съм забравен да кажа, че краката ми се подуват и сега съм надути. Добре, сърцето как е? Сърцето до сега го не усещах много, обаче сега... А това подуване е от бъбреците ли? От какво е? Не знаеш. Не знам какво е.
Обаче сутрин, като стана, нищо и не е. Спада. А през дена? Еми, повечко ще почиваш. Няма да седиш, защото от седеното, знаеш ли как са седели нашите деди? Една толка ви столче. И краката са така. А сега на тия столове така ви сът краката и, и да като бъде... седи цял ден долу са на тупо. Благодаря на Бога, това е мода. Чух думите, повечко лежане. Не сега, а да. Като се може да вкъщи. Добре. Друг, има ли някой? Ако няма, а има още. Кажи, сестра. Ако може да се помолим за майка ми, вие знаете Славка. Тя е пак на химиотерапия. А, пак ли на химиотерапия? Е, тия химиотерапии не можем нищо да кажем. Сами ги решават. Господ да се смили и тия маркери ли се казва там да ги унищожи. Там кой още дигаха ръце назад? Сестра Цецка. Аз искам да благодаря на Бога. Тук представих веднъж една костадинка, нали, където имаше да? Кръвотечение и Бог много бързо и помогна да спре. Слава на Бога. Но сега моят мъж беше на селото онзи ден и ми се обажда по телефона кръстницата ми. Аз също се моля всеки ден, но ви я представих тук веднъж. Тя е на 81 година и не можеше да им... Въобще вътре не можеше да се отлува с краката, много болна. Краката, но тя много силно се хвана за Бога, вътре си стои. Аз само като я слушам как се моли и как представя, да. Каквото искаш, Господи, ме прави, ама то, то си личи от сърце. Е, слава на Бога, че от сърце. Което и казвахме, тя просто, което не го знае, разбира, приема, ама приема истински. И сега, мой мъж казва, тя не можеше да излиза вътре така да се върти и сега да се видяли на площада. Аз да съм си била. Слава на Бога! Слава на Бога! Ама сестра Цецки, 81 години, не се много бе, аз съм на 81. Така че не са много години и аз минавам през площада. Защото хората като казват, ама той е на 80 години, какво се молим? Ама той е на 80. Ама като станеш на 80, виждаш, че нищо не са години. Нищо! Минаваш един сън и заминаваш. Добре, сестра Крушка. Брати, сестри, аз искам да поделя нещо с вас, понеже брат Пешо казва на кулите в Америка. Не съм го казвала до сега, но си бях от къщи. Моля се за Америка. Моля се. Да. Та голяма държава. И както си без къщи, и си тогава не се моля, бех познала телевизора и даваха нещо друго. Изведнъж картината се смени и се показаха тия кули и точно видях, видени ми се даде, видях как два бели самолета практически се забиха в тях и точно там, където се забиха там. Обаче аз в момента не знаех къде се намира това. Знам, че е в Америка, обаче не знаех къде е изходен из... Превъщая да моля се, Господи, какво да правя и не знам, не го споделих никъде и много време си извършва за това. Може би Бог е сега ми разяснява за какво се е случило това в Америка, защото аз се моля, Господи, бъди Америка, тая Америка с християнска страна. И ето за какво е било. И може не го казах, не знам как беше, защото тичах на работа вкъщи и много се измъщам, защо не казах това видение на никого. Искам само едно да ви припомня. Това, което Кирил Попов пише за той ниво, той само го пише. Това от Шри-Ланка е някакъв брат. Големо съживление в България, големи работи. Исус казва нещо друго. Ще дойде такова време, че човеците ще премират от страх. Французите почват да премират от страх. Турците почват да премират от страх през 2-3 дена атентати.
Защо? Ами защото отпърлиха Бога. Отпърлиха Бога и те си намериха, както казва там пророка, отпърлиха източника на живота и си намериха спукани щерни, спукани съдове, които не могат да държат вода. Не могат. Е, Пламен ще ми каже, Панчо ще ми каже, във Франция, най-атеистичната страна. Безбожници, богохулници, отиваме в една църква, това не е църква. Това не е църква, пастира по къси панталонки. Раздава причастието една обсебена, обладана жена. Айде да се молиме, ние се молиме и изведнъж това с един голем топан като удари. Бам! И ние се, нали сме навели, молиме се. Пламен вика, леле, ще ми се пръсне сърцето. Това е контрол. Това са номера. Контрол на магиосници и на такива чародеи. Ами това е положението. Оставиха Господ. Оставиха го. Намериха си и се приближават. Сега ще правят нов ред на земята. Нищо няма да стане от този нов ред. Сега се казва New Age. Нов век. По-рано беше нов ред, сега е нов век. Нов век. Една еврейка, мисля, че пише за тия случаи. Една еврейка го пише. Малко преди Втората световна война, в сатиричен вестник в Берлин. И се казва Нов ред. И в този нов ред работят 40 сатирици. 40. Една голема част от тях са евреи, поляци, германци и се подиграват с Бога, подиграват с Исус Христос, подиграват с вярата на германците, подиграваха се, вика, и настроиха германците, жителите на Берлин против евреите. Настроиха ги. И резултата го видяхме. Сега не е нов пред списанието, а е нов век. Нов век. И същия нов век ще запали света от техните простоти. И простоти, как да уважаваш убежденията, вярата, не знам дали сте го гледали това, подигравки с Бог Отец, с Исус Христос, почнаха от Мохамед, после и Христос и Бог Отец, и те са великите. Е, колко са велики? Един човек ги направи заразил. Армия, полиция, всичко. Един ненормален изтрепа 85 души. Един. Какво означава? Че сме много уязвими. Много. Всички сме уязвими. И ако сме живи и сме тука между вас, благодариме на Бога. На Бога благодарим, че ни пази и по пътища, и по пътуване, и по... Благодариме Му, че сме живи и здрави. Но не можем да се съгласиме с тия богохулници и да станем техни съучастници. Защото ни призовават от телевизията, нали, да станем с техни съучастници, ние да хулиме Мохамед и ние да хулиме Христос. Как ще хулите, бе? Къде сте тръгнали? Бе? Като духне Господ, земята няма да я има тук. Защо кого сте тръгнали? Нека се молим Господ да се смири над французи, защото загиват дечица, загиват, ама и там. Чухте ли го, Бойко Борисов, какво каза? Там са загинали деца, ама и в Ирак, и в Сирия загиват деца. Когато пускат тия бомби, там дават ли си сметка, че загиват деца? Ми загиват деца. Това е положение. Дай сега ще ги унищожим. И с нощи там един. Какъв специалист вика, о, намразих и аз ги намразих араби. Еми, не си много стока, щом си ги намразих. Какво казва Исус? Мразете арабите, така ли? Мразете евреите, мразете арабите, мразете руснаците, мразете французите, ама не може да ги мразим, бе. Казвам ви, извинайте, че ви задържам, войната между в Египет, и Израел и Египет, коя година беше? 67 година. Моше за Даян излиза и казва: нека
да се разберем по мирен начин. Войната не е решаване на проблема, за да не падат мъртъвци от ваша страна и от наша страна. Да не падат мъртъвци, аз съм му запомнил думите. След него излиза Анвар Садат, телевизията го дават, от три страни сме араби, от четвъртата морето. От утре почваме тотална война за пълно унищожение на Израел. А Моше Даян каза, не се съмнявам, че ние ще излезем победители. Но да не падат мъртъвци. Да не падат мъртъвци. Войната почна, паднаха много мъртъвци. И от едната, и от другата страна. Войната не е решаването на проблема. И ще се изпълни това, което Господ каза. И станаха ли победители? Станаха. Мой първи братовчет беше командировка в Сирия. И каза, че по време на тая война на сирийските танкове са се стопявали веригите. Кой го е направил? Веригите се стопяват като восък, вика, като свещи, като восък. И не могат да мръднат. Това ще стане, което Господ ти казал. Това ще стане. Това ще се изпълни. Обаче ти управници и ние сме виновни. Имаме национални грехове. Трябва да ви припомня нещо. Като станаха промените, Господи, благослови България. Господи, благослови България. Пророчества, както сестра Здравка казва сега, тя не го казва, донесе на Кирил Попов с писанието Божия любов. Големо съживление в България. Много голямо съживление в България. Много българи ще повярват, ще спасат и така нататък. И аз се моля, Господи, моля Ти, дай голямо съживление в България. И сънувам сън, че съм на едно поле. Полето е пълно с жени, забрадени с черни, забратки с черни облекла. И чувам глас от небето. Как да Ви благословя? Като мъжете и синовете на тия жени са избити с българско оръжие. Как да Ви благослови? Кръвта на тия хора вика за отмъщение. И сега, кой ги въоръжи тия хора там сега? Френско оръжие, американско, чешко, българско, руско, от целия свят им дават оръжие там на хората. И сега това оръжие се връща върху главите на тия, които са го дали там. И за това да се покаяме за това и да молиме, Господи, бъди милостив, какво е виновен българския народ, че тия там от Кинтекси, кои са забогатели с милиони и милиарди, са натрупали от това оръжие и от тия заводи там в Казанлък. И ето аз ходихме няколко пъти в Казанлък. Няма и церени, на болни от рак. Работил е там в това завод. Как се казваше завода, не си спомня? Арсенал. Арсенал. И аз ходих в този завод Арсенал, моя телефон. И ще ми кажа нещо, което ми казаха тогава. Не може сега, тук сме на събрание, не може да ми звъните, бе. Веска сляпата. Свират и около нея, хулят я, подиграват я, секто, тя се молила, ти си побъркана. Но ще се помолим и за нея. Като отидах в този арсенал, за някакви търби, трябваше да правим някакъв миниатюрен там, в атомния център реактор, някакви специални търби, които са за произвеждане. Това беше в войната между Ирак и Иран. И там началника на цеха ни каза, тоя контейнер произвежда оръжие за Иран, а он е там за Ирак. Разбирате ли кое е правило България? На Иран оръжие и на Ирак оръжие. И ония се бият там. И България печели и става много богата. Богата, а сега? А сега кръвта на избитите
И те са виновни. Ирак е виновен и тия Иран са виновни. А ние, света вода не напита българите. За това да се каеме за тия национални грехове, имаме и други национални грехове. Да се каеме, Господи, освободи ни от проклетите на националните грехове на България. Да се свестим и да се опомним. Да се свестим и да се опомним. Добре, кажи, Панчо. В момента България търгува с оръжие, което доминава за Близкия изток. И войната. ИДИЛ води война с част от оръжието е българско. От летище София се изнася българско оръжие за Близкия изток. В момента. Ето, Панчо казва една тайна. Аз ще кажа една тайна. Когато ни раздаваха нивите на село, и ние сме в един район, наши, нали, родини, и дойде Иванка Захарева, тя е, нали, нейната майка, и баща ми са първи братовчеди, нейният дядо и моята баба са брат и сестра. И тя дойде разплакана, какво е станало бе, и братовчетка ми лежи в градината в цветята и пищи и реве. Какво бе? Сина е летец. Преди една седмица казва на майка си, когато минавахме над Израел и питахме, дали там на английски език, дали могат да минат по този коридор, отговориха ни на български език. И казаха, минавате по този коридор и ви пускаме, но ние знаем с какво е пълен самолета ви. Ако втори път, предупредете вашите началници, ако втори път над Израел мине такъв самолет с такова, такъв товар, няма да стигнете до там, за където сте тръгнали. И той казва на майка си, и майка му казва, махай се оттам, напусни. Не мога да напусна. Аз съм подписал там декларации, че служа на тази държава. Напускай бе, момче бе, напускай бе. И другата седмица му съобщават, вашия син загина, самолета беше свален над Израел. Ако втори път минете от тук, знаеме какво карате. Карат оръжие за ония там до тех, за да може да, с това оръжие да избиват евреи. И какво е това? И проклятие. И това е положение. Ама какво мога аз да направя, какво Панчо може да направя? Нищо не мога да направя. Те са обвързани с договори, с не знам какви. Това е света. Излизайте от тоя свят. Излизайте. И се държте за Бога. А човеците ще премират от страх. Това го казва Господ. Това го казва Господ. И ще дойде това време да премират от страх навсякъде. Защото ще стане бъркотия. Става, идва черния кон. А черния кон е символ на анархията. Анархията е майка на реда. Силата, това правото на по-силния. По-силния бие трепе и правото е в неговите ръце. Да се молим и Господ да освободи България от духа на Антихриста. Да се молим и да ни прости националните грехове. Да ни прости националните грехове. Добре. Друг има ли някой да се изправи? Господи, благодарим Ти за Божието Слово, което е дошло до нас в България. Благодарим Ти за апостол Павел, за това писмо, което е изпратил до колосяните, а то се отнася и до нас, да държиме главата на Църквата Христос и да не се отделяме от Него, защото ще дойдат много лъжеучители,
лъже пророци, които ще показват и знамена и чудеса само и само да забравиме Господ Исус Христос и да вярваме на тех и на техните фалшиви учения. Молиме те, изобличавай такива учители, които идват в България, разкривай намеренията им и осуетявай плановете на Сатана за България. Ние вярваме, че ти искаш България да бъде благословена, но си поставил условие. Людите, които се наричат с моето име, ако се опомнят и се свестят и се смирят и започнат да се молят и се върнат от лошите си пътища, тогава ще простя греховете им, ще изцеля земята им и ще благословя земята. Това условие си го поставил ти, Господи, и затова те молим и да помогнеш на българския народ да се свести, Амин. Да се опомни, да, да се смири и да започне този народ да се моли, Амин. А не по-малко важно е всеки да се върне от лошия си път. Помогни ни, Господи, да тръгнем по Твоите стъпки, Исусе Христе, Сине Божий. Слава да бъде на името Ти, помилвай ни и благослови домовете ни. Опази домовете ни! Господи, ние Ти благодарим за всичко, за всичките предупреждения, които даваш за България. Дори Ти благодарим и за градушките, които падат, и за наводненията, за да се изтресне народа ни и да се обърне към Тебе и да викне към Тебе за милост, защита и подкрепа. Господи, ние Те молим и за всичките тия нужди, които представихме. Особено Те молим за това момиченце Сандра. Господи, изцели я, унищожи раковите образования, да спри химиотерапията, за да не уморят тия с тия отрови. Молим и Те за Краси и за съпругата му. Освободи съпругата му от тия притеснения, от този страх, който я атакува. Молим и Те, Господи, за Петя. Нещо се е влошило и при нея. Ние Те молим, Господи, докосни се. Докосни се до тялото и церия и премахни причината за това заболяване. Унищожи този нечестив дух, който я отклонява от истината. Помогни да прегърне с цялата си душа и всичкия си разум. Господи, Евангелието, откъдето идва и церението, защото Твоите думи не са обикновени думи, в тях има дух и живот. Амин. И ние Те молим и този дух и живот да влезне в Петя и тя да бъде обновена и церена. Молим и Те, Господи, за сестра Здравка, докосни краката и ушите и сърцето и целия и дом и род. Молим и Те за сестра Веса, докосни се до краката и цери ги. Господи, молим и Ти, цари бъбреците, и слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за всички Твои люди, които са утеснени, които страдат, които имат проблеми. Молим и Те, Господи, за тия сестри, които са падали и се препъвали. Молим и Те, Господи, за този човек, който предложи брат Пламен, Мартин. Доведи го до покаяни. Молим и Те за Мартин в Германия. Изцери го от това заболяване и възстанови го, Господи, за да спрат химиотерапиите в неговия живот. И пази Кирил от всякакво зло. Изцери и освободи и развържи Николай съвършено, Господи, от всеки порок. И мир и радост да има в сърцето му. И молим и Те да промисли за другарка в живота му. Господи, благослови. И Радостинка във Варна промисли за другарка и в нейния живот. И ти събираш, ти си световник. Господи, моля Те да промисли за тях. Молим и Те за брат Сашо от Горна Оряховица. Той е при брат си. Радва се, че са се подобрили и Той помага на брат си в събиране на реколтата. Нека да има мир.
между братя, защото това угодно на Тебе, Исусе, слава да бъде на името Ти. Молим Ти за Иво, освободи го от цигарите и от алкохола. Милост Господи за Любомила, дай здраве, сили, дълъг живот. Господи, мир и радост дай в душата й. Милост Господи за Теодор, който е в Родопите там, на Елия. Детенцето много плачело това дете, там се появила една гадателка, ще му пребая и то ще спре да плаче. В никакъв случай да не се съгласява, защото може да стане много по-страшно. Господи, смили се и за брат Енчо Тодоров, помилвай го, Господи, изобличи го за тия неща, които ги пуска в братка любов и по този начин сега нямат средства да продължат. Явно ти свиваш ръката си, защото пускат неща неверни, които не са ти угодни за братята ти Исусе и за други неща, да се свестят и да се покаят и да се разкаят за тия неща, които са пицали. Господи, смили се над народа ни. Помилвай нашите управници, им дай мъдрост, да не се изсвърлят и да не изговорят хули против едни или други нации и деноминации. Молим Ти за мир в България между християни от всички деноминации, между православни католици и евангелски християни. Молим Ти за мир между християни и мюсюлмани в България, както е имало такъв мир, да има и занапред. Господи, вразумявай нашите управници да решават справедливо законите, за да не попаднат под проклятие. Молим Ти за нашите домове, молим Ти за нашите родове. Господи, молим Ти за роднините на бащите ни, за роднините на майките ни. Привличай ги към себе си, прибавяй ги към спасяващите се, Господи. Алилуя! Благодарим Ти, че работиш с нашите роднини, Господи, и ги прибавяш към спасяващите се и ги водиш към покаяние. Употреби ни и нас да кажем две думи за Тебе. Алилуя. Две думи за Тебе, Исусе, на нашите близки и роднини. Те обикновено не ни приемат, не вярват, но Ти можеш да пратиш мен при други роднини, при моите роднини, други човеци да отидат да чуят Божието Слово и като чуят да повярват и да спасат душите си. Амин. Защото Твоето предупреждение е страшно. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А който не повярва, ще бъде осъден. Господи, никой от нашите роднини да не си отиде осъден, но спаси и тогава взимай. Слава да бъде името Ти. Не знам защо ми даде този сън за Добринка, бившата жена на Томи, че до земята се поклони на моя баща, може би и на моя Бог, и другите, които се поклониха, много сестри, ние Те молим, доведи ги до спасително покаяние, за да не погинат душите. Помилвай ги, Господи! Смили се за такива като нея, които са водени от сексуални бесове и напускат мъжете си и жените си и не си дават сметка къде пътуват, защото си ни предупредил в Словото си, нито блудници, нито прелюбодеи, нито мъжелоци няма да видят лицето на Бога. Господи, смили се за народа ни, смили се за България, молим Те, опази ни и от градушки, опазени от катастрофални наводнения, от катастрофални земетресения, опазени също така и от терористични актове в България. Пази полицаите и военните, давай мъдро знание и разбиране,
Разкривай всеки терористичен план на дявола за България. Разкривай го, Господи. Помагай на Твоите служители. Слава да бъде името Ти. Благослови църквите си в България. Благослови свещениците. Дай мъдрост да просвещават народа, защото народа ни е непросветен. Господи, мъдрост дай на проповедниците да проповедват чистото, пълното Евангелие и да не забравят главата на църквата, да не забравят името на Спасителя Господ Исус Христос. На всяка проповед да се проповядва и да се говори и да не се говорят отвлечени работи и да не се, да се забравя името Му. Молим и Те, опази ни от пагубни ереси, опази ни от плановете на New Age за България. Нека Божиите планове да се изпълнат за добро над България. Слава да бъде името Ти. Моля Те, благослови всяка нужда, която е представена пред Твоя небесен престол. Молим и Те за всяка тайна молитва. Изпълни я, Господи, наяве, за да бъде радостта ни пълна. И сега Те молим и, Господи, Отче святи и праведни, да Ти се помолим с молитвата с Твоя, с която Твоя Син Господ Исус Христос Ти е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Богото всичко е станало, Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил в Христианство и Дева Мария и стана човек и бе раснал за нас при Преподобния Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца. Пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Дух Святи, Господа, животворящия, Който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и Който е говорил чрез пророците пред нас святата, вселенска и апостолска църква, изповядваме на крещение за обрещаване на греховете, чакам възкрешение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Панчо, задръжте се. Отче благи, благодарим Ти за този ползотворен следобед, за тази прекрасна божествена служба, в която се молим на Теб,
единственото божество, което ни закриля и ни прави от всяко зло. Ето тук много болни хора са оставили с вяра своите дрехи пред теб и се молят и искат и търсят твоето присъствие в живота си, за да се изцерят не само плътски, но и духовно. И ние се молим, Господи, за Тебе Ти, да ни очистиш и да ни усъвършенстваш и да ни направиш чисти, святи и необременени продължители на Твоята вяра тук на земята и след Твоя в небесните места. Благодарим Ти за всичко, Господи, и вярваме, че тези хора, които са оставили тук дрехите си, ще бъдат посетени от Тебе и изцерени в пълнота. За Тебе няма нищо невъзможно. За нас, човеците и за лекарите, някои болести не могат да бъдат изцерени. Но за Тебе всичко може да се изцери. Затова Ти вярваме и се надяваме в Твоето съвършено духовно и плътско изцерение. Амин. Амин. Така, може да седите. И ако има видение, откровение, забравете, тук има някой оставил. За България, в началото почнава се моли за България. Да. Един дървен кръст, ест така височина, така се издигна. За България дървения кръст означава страдание. Преди Втората световна война над небето на Варшава се появява един светещ кръст и цяла Варшава ликува и казва: Бог ще ни посети, Бог ще ни благослови, голямо съживление в Варшава. Обаче един от свещениците им казва там: кръста означава страдание. И много скоро след това Варшава е изпепелена. Да не бъде това със София. За Сандра и за... Там имаш още други, които са на... На хемодиализ. Да. Виждам някакво женско лице, но то просто не е лицето, а много буйна коса е така от всякъде страни, тук не виждам сестра. Ами, дай Боже, защото сега косата е опадала от химотерапия. Много буйна такава, гребно къдрава коса, не знам. Дай Боже, да се оправи това. Петя, не мога да разбера, не може да разбера. Буквата Х или цифрата 10 римско? От две клечки. Х или 10, като тия клечки викам, какво е път това дърво, на една пък имаше като отшипка едно будилче. Но кръстоса ни като Х или 10. Нещо дава ли ми се на вас така, това Х, какво може да означава? Няма, възможно с това, като си Христос. Като си е Христос, нали? Христос. Х. Еми, трябва да се хване на една клечка. И тя е тръмчко, защото е на Х. Пак спомена за управниците на България. Да. Багер, само че аз съм седнал в кабина, от кабината гледам. Не го управлявам. Грабам на кофе и това махва да почва да копае нещо. Строи се нещо. Роднини на село, дай ми Бог да го прости, имаше едно точило, да, като на магаре с един камък и го въртиш, и аз го върта, баща ми точи. Не виждам такова точило, такъв голям камък, да.
който сила е на него тура една брадва, ама не виждам кой държи брадвата и кой върти точилото. Точи се една брадва на това точило. За кого е това? За роднините ни. Оле-ле! Ели вярвайте, ели брадвата стои до корен. За Теодор виждам едно кокиче. Слава на Бога! Много е хитър лукавия. Тето е плачало там, те са на почивка и веднага една комшинка дошла. Не се притеснай, аз ще му прибавя и то ще спре да плаче. И ако Елия се съгласи, проблема им е страшен. Така е пребаяла една баячка в дупница и майката все ще се хвърли от осми етаж. След като е пребаяла на бебето да не плаче. А то е спрело да плаче, веднага. Ще стане още по-лошо. Няма да спира да плаче, ако пребая. Това е въобще не с баяне няма. Това явно трябва да се молят, ако има някаква сатанинска атака. Сигурно, има нещо. За неверните неща в братска любов, горко на редакторския колектив. За сексуалните бесове в братята и сестрите, който чита блудството и прелюбодеянието за нищо, има отворени вратите на ада пред себе си. И за премахване на ересите и предотвратяване и прекратяване проповядване на ересите в България, бъдете Божии войници. Добре, други, има ли друг някой? Ако няма, мира, който чрез кръвта на единния вечен завет е въздигнал от мъртвите великия пастир на овците нашия Господ Иисус, дано ни усъвършенство във всяко добро нещо,
за да вършиме Неговата воля, като изработва в нас това, което угодно пред Него, чрез Исуса Христа, на когото да бъде слава в вечни векове. Амин. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. И църквата му в България и в целия свят от сега и до века. Амин. До нови срещи, Господ, да бъдете с нас.